Добър вечер! Здравейте, скъпи приятели! Най-яките, най-готините, най-чил комюнитито в Twitch-а. Как сте тази вечер? Добър вечер! Виждате, по така обичайно време се появяваме с Бадви Янко. Отново, неделя е. Вижте, искам да обърна внимание, да поздравя всичко. Надявам се, че всички сте... Задай единицата там. Каква единица да задаваме, бе, Ванка? Настройки. Нямам представа за какво говорите, ама добре. Добре, да ти го кажем на по-ясен език. Настрой едно. Нещо ново ли има там? Там не съм гледал. Не, бе, това си, нали... Там е много силно. Ванката те базика. Там е много силно. Аз там съм супер хайпнат и съм мега щастлив. Даже искам, между другото, мисля да пиша коментар. Искам безплатен Windows. Дайте ми Абе, един... давай си по сценарий, който не имаш. Да, как, сценариите са за аматьорите, аз работя тук на импровизация и ми се получава. Значи искам да видите какво, какво така, как да го нарека, пикантно заглавие, защото миналото предаване, ако не сте гледали, гледайте записа, Андро Влог ни беше на гости, той каза, че много модерни последно време са кликбейтите. Вижте какво хубаво кликбейт заглавие измислих. RTX или RX? Разликата в едното Т. Аре да видим каква е разликата в едното Т. Тъпо, между другото, да уточним, бързаме и ние като пуле пред майка си, без да сме пипнали реално с собствени ръце RX 5600 XT. Но днес ще си говорим именно за тази нова, така дълго очаквана карта, която поне за момента разбулва много здраво духовете в масовия сегмент, т.е. най-често продаваните карти. Не защото е ефтина или не защото, примерно, е много производителна, а просто защото така успява да се намести много интересно. Това ще го видим, сега ще го обсъдиме. За вас... някаква игра на бело става въпрос и вадане на козове и криене на карти в ръкава. Ох, да, много, много, наистина много хора, Янко много точно определи, евела на екипа на NVIDIA, пак казвам, тая компания определено не са, поне за момента показа, че не са като Intel, няма да се дадат на AMD, AMD са напористи, натискат, нападат, след успешната 2019 определено искат и 2020 и 2021 да са им успешни. Но зелени така, чай само малко, къде си тръгна тук с тая дама, ето тук имам Валев Джола, момче, къде съм аз, къде си ти? Както и де. Да, но преди да влеземе в същината на днешното видео и така нататък, да ви покажа една нова команда, която този симпатичен господин Бате Янко ме накара да направим. Значи, като напишете на ботчето HD, не е HP, знаете, с HP, приликата с други лица е случайна, нали, ето, виждате, ботчето даже е погледни. Мистер Магнифисент БГ направо ме изпреваривате. Да, като напишете HD командичката и виждате съответно какво се случва тук. Ако искате да подпомогнете канала, това е във връзка с хардуерните донейшени. Да го изговорим все пак. Ако някой от вас има стар хардуер, т.е. нещо, което ви седи в къщи, което не използвате, ето, примерно, аз имах две стари видеокарти, занесох ги при Бата Янко. Имаме хора, които ни гледат, които изпращат, примерно, дънни платки, цял компютър и половина, близо два ни подариха наскоро, също наш зрител и така нататък. Ако имате някакъв стар хардуер, който, примерно, да речем, не работи, или не ви е нужен вече и не ви се занимава да го продавате в OLX или просто е безмислено, защото занесох на Янко 2 или 3 процесора, които щях да им взема бесните. Уау, 20 лева в OLX маняк, разбираш ли? Започвам да преличам на ни друго. Някога в бъдещето. Някога, някъде евентуално в бъдещето, нали? Да, така че ако имате някакъв стар хардуер, който не ви е нужен, или дори да не е стар хардуер, просто който не ви е нужен, с който искате да се разделите, можете да го изпращате към нас. По този начин ние ще събираме хардуера, с Бата Янко ще го сортираме. Това нещо, което има нужда от някакъв ремонт, да речем, или опити за съживяване, знаете, примерно дъна, разни, видяхте Бата Янко прави на стримове редовно опити за възстановяване на стари дъна, сменяме букси, тези неща ще се случват на живо пред вас. Мисля, че ще е интересен контент за всички.
А част от този хардуер, който работи, с който няма проблем, ще ходи за благотворителност. А пък други неща ще са на разположение на вас, нашите зрители. Т.е. ако някой, примерно, си търси DDR2 памет, да речем, или някой е дал за хардуерен донейшън някакво дъно, пък наскоро наш зрител търсеше AM2 дъно, примерно, да речем, ние от последствие от хардуерен донейшън получихме AM2 дъно. Ето, нали, някакви такива варианти, за да може да сме полезни на комьюнитито и все пак нещата да се развиват нагоре. По този начин, освен на наши, можете да помогнете, ще видите, имаме и в идея една бъдеща благотворителна кампания, но нека да стигнем до там, дай Боже, нещата да се случват. И... Да, той Ванката от G-Play, той... Дон Брутар, нали? Да. И подобни идеи, но за късмет ние сме го поизпреварили малкото, той каза, че ще подпомогне нашата идея. Неговата идея беше чисто благотворителна, като нашата идея беше вместо събове в канала, и да се плащат таксите на Twitch, предпочитаме да ни дарявате хардуер. Ако имате такъв, който някъде седи по таван, по мазе и така нататък. И както е истината, тук в квартала доста хора минават и да ме питат, абе имаме стари PC-та, ама не трябва да ги сложа до кофата, къде, защо. Има фирми за рециклиране, при някои от тях се заплаща посещението, за да извозват хардуера, други и безплатно ще дойдат. Но от квартала, поне при мен, носят разни неща от време на време. Е, сега, така, разбира от нещата, се... от екзотиките, които виждате, които ви показвам от време на време, са дошли по този начин. Защото, както е изпял един наш приятел, обичам хардуер. Запомни го. А, нали, да, така, да, нататък да не пееме все пак. Събрали сме се с друго. Така, имам въпрос в бъдеще. Ако, примерно, имате проблемно дъно, разбирате ли да го поправяте, като разпоявате и запоявате? Зависи какво е проблемното. Ами много са малко нещата, които си заслужават да се правят в едно дъно. Ако не става въпрос за кондензатор или нещо по-дребничко, а става въпрос за отлепен чипсет, ремонта на такова дъно е... Не си заслужава в повече случаи, да. Няма нужда. Зависи, както и при колите. Абе, ако колата е чукната, сега зависи как е чукната. Ако е чукната леко, нали, едно, ако е... В този ред на мисли мистер Магнифисен каза, че е намерил кутии, които са в добро състояние, а в нашия пък Дискорд канал направихме едно каналче, което е налично при нас, където ще пускаме за момента нещата, които са се появили, малко по малко, аз не съм ги описал всичките. При мене също има сигурно едни 20-30 кутии, вярно от по-старо поколение, но са си съвсем окей, изглеждат перфектно, така че ако някой има нужда, срещу едни скромни значи, пари, може да се възползва в някакъв да, момент. Да, там 12-33, ако искаш да изпратиш дъно или нещо друго, разбира се, можеш да се свържи с нас налично, било то тук, било в Дискорда, който виждаш, сега го пуснахме, било то в Фейсбук страницата, сега боташе... Ако си от София, можем и лично да се видим. Да, ако си от София, може и лично да се видим. И да съответно... В този ред на мисли, защото никога не сме застраховани от тролване, ако сте в провинцията и решите да ни изпратите нещо и решите да го изпратите за наша сметка, единствената ни молба е да имаме право на преглед, за да не почнем да получаваме строителни материали. Тухли и разни други такива. Да. Случва се и това. Доброжелатели има много. Отиваш в Екон, взимате ли пратката? Да, разбира се. 4 кг, 12 лева. Добре, ето ви 12 лева. Отваряш туха четворка. Ай, честито. Да. Сатан, можеш и на мела да ни пишеш. Той в Gmail. Да, ето има си команди за имейл, разбира се. Цак, бота е пуска веднага. За всичко си има команди. Той бот ще вземе да дойде много умен. Жако... А то не е ли зле да напишеш един лист с командите под канала? Ще направя, значи обмислям, сега най-вероятно ще смена и бота, защото да, както идея. Имаме много идеи, опитваме се с бата Янко да развиваме нещата. Да, говорейки за идеи, пак казвам Дискордчето, ако не сте все още там, влезте в Дискорд канала, тъй като там те първа сега го доразвиваме. Опитваме се да изградим готино комьюнити. Виждам, че хората стават все по-активни и по-активни, доста хора си помагат един на друг, дори и без ние с Янко да сме там. Което е супер идея. Примерно някой пита, бе, сега тук е ни памети, дали може проблема да ми е тук или там. Хората дават такъв напред-назад. Ако имате нужда от нас, разбира се, винаги можете да ни тагнете с... ще видите, ние сме BTC Team, е групата, в която сме всички администратори. И с радост ще ви помогнем. И като говорим за администратори, си търсиме Роби, както каза нашия приятел Яфо.
който за съжаление тази вечер не е с нас, но нищо, другия път. Гледахте го малко по-рано в неговия канал, в едно Джиджино студио, такива готини работи. Но, както идея, да, ако е наш редовен зрител, ако, както е дада 2 лева, ако смятате, както са и много други, почти всички сте така, почти всяка неделя с нас, както и през седмицата, ако смятате, че може да сте полезен като модератор, било то в Twitch, било то в Discord, ето това е линкчето, което можете да последвате, цак, и веднага да си подадете кандидатурата, като скоро с Бата Янко избереме някои хора, които да ни помагат, като разбира се, ще ни трябва и може би човек, който ще поства новини във Facebook, друг, който ще помага с Дискорд. Важното е да имате желание и за съжаление в момента сме... Иначе идеи много, въпросът е, че в един момент започваме да не смогваме с всичко. Да. Значи на последните стримове, които правих, има хора, включително и Роко, като иде тук при мен, попита дали нямам нужда от чирак да дойде да се мотае тук. За такива хора, пък, които се интересуват от хардър, им е любопитно, интересно, пък помисляме, от години обмислям една идея с едни като хардърни кръжоци или сбирки, да ги наречем. Не става въпрос за някаква академия, в която ще получите диплома или кой знае какви знания от тип университет, но просто ще имате възможност да се докосите от такъв хардър, да поръчкате, да се опитате да го съживите. Накратко, ще се научите да различавате RAM памет от процесор. Може и... Да, значи част от този хардър, който евентуално ще изпратите, ако успеем да реализираме тази идея, ще влезе и там в употреба. Защото какво, Янко? Обичам хардуер. Да. Чай, че се развълнувах, взех да бутам тук микрофони и стана страшно направо. Взех да претупвам. Добре. Та! Казахме за Дискорда, казахме за Фейсбука, казахме за кандидатурата за модератори, хакдрагните донейшени. Скоро, дай Боже, може би ще си направим и фенсбирка, стига да има желание да се видите. Що пък не да заседнем в някое барче с Яфо и с Мастърчето. И за всички, които искат да дойдат, да се видиме, да си кажем по-ново здравей. Янко да ви покаже готин мърч от процесори, RAM памети и всекви други такива. Но... Продължаваме нататък да влизаме. Янко, предлагам така към същината на днешното предаване. И само да напомна, че щях да забравя. Ако имате въпроси за тези от вас, които не гледат за първи път или които са забравили, виждате бота в момента пуска формичката за въпроси. Цъквате там, задавате си там въпросчето. След като изчерпваме темата, днеска пак казвам, ще говорим за 5600 XT също 2060. Ще говорим в втората част, освен вашите въпроси, ще споменеме слуховете около предстоящите нави карти, големите нави, биг нави. И ще говорим, разбира се, и за слуховете, които знаем поне за момента, около предстоящо така ново поколение RTX карти на Nvidia, което се очаква да е мега брутално. Пак казвам, всичко това са слухове, но Янко, за момента да навлизаме, предлагам аз да налазваме, така да се каже. Да, Игнатов те базика, че се кефиш на песничката. Игнатов, ако погледнеш песничката от хумористичната и страна, каквато е самата песен, песничката е фън. Значи песента не е направена, виж сега, песента не е направена, Андро си го каза сам пича, миналата неделя, когато ни беше на гости, песента не е направена с някаква супер комерциална цел и така нататък, просто събрали са се, решили са, кефи ги, текстче, написали са и са направили нещо. Са, в момента, да ви кажа честно, българското пространство се нагледа на песни, тръгващи от Twitch и от YouTube. Да не ви напомням, искам да те папкам, искам да те слушкам, искам да те гледам, искам да те гушкам. А по-добре да не пееш, моля. Не, аз нарочно го изпях така, нали? Защото тук става въпрос за едни други симпатични двама господа, против които нямам нищо, но тя малко пеенето е много относително нещо, затова всеки има право да нали? Да се явява по какъвто си спомнят. Точно така. Въпросът е да не се взима много на сериозно. Ти го каза. Обичам хардуер. Да. И сега след като кажа Его и Джъджмънчето е тук... Не, Джъджмънче, не си се сбъркал, изпуснал си пред историята. О, да, вече не знам какво ми става. Нещо не ми обръща внимание. Прегрял съм, днешния ден беше такъв много, как да го кажа,
много тегав, много горещ, много пълнен с емоции. Та, по същество предлагам, бате Янко, да скачаме. Първо искам да ви кажа, че ще гледаме едно видео. Ще обясняваме на база на тестове, които за съжаление... Да, защото не... още не е стигнало при нас, за да направим собствено, така че ще коментираме чужди материали. Да, за съжаление, пак, както каза Янко, 5600 XT се още не е попаднал в ETA2RC. Затова ще се наложи да обсъждам видеа и неща на други колеги. В случая ще гледаме едно видео на една хардуерна медия от YouTube. Умишлено съм сложил затъмнение на разни такива, как да го кажа, луга, водни знаци и прочие, за да не... Нали? Не, ние няма да цяло гледаме цялото видео, ще гледаме само резултатите. Ами ще гледаме отделни моменти, да, точно така. Както ти казваш, ще гледаме отделни моменти. Затова сега първо предлагам да преминем на конфигурацията, на която ще са направени тези тестове, за да се види за какво става въпрос. Прас! И нямам предвид господин Прас, просто Прас като сменяме, нали, да. Виждате спецификациите, става въпрос за i7-8700K, клокнат на 5 GHz, ще се използва Sapphire Pulse RX 5600 XT, като картата е с новия BIOS. Може би беше редно преди да почнем с тестовете, Янко, я верно дай да така леко встъпителна преди да почнем с това, леко встъпителна реч. Какво се случи, как се случи? За нацакването. За нацакването, да. Връщаме се на CES, където AMD ни показаха 5600 XT, която тогава беше сравнена с 1660 Ti и показваше значително по-добри резултати от 1660. Значително, имам предвид, беше средно около 12% по-бърза от 1660 Ti. AMD казаха, че картата се появява съвсем скоро, за да бъдем по-конкретни, 21 януари. Казаха цената, на която ще се появи MSRP, $279. Съответно, това е цена за щатите, пак казвам, не за България, нали, нещата са различни. И така, както трябваше да се таргетира между 1660 Ti, там трябваше да се появи по-скъпо 1660 Ti, по-ефтино 2060, но перформанс много близък до този на 2060. Nvidia съответно, не случайно с Янко казахме за белота, знаете, казаха, окей, вие сега тук ще се опитвате да ни биете в мейн сегмента, там където има най-много потребители, в средния ценови диапазон. Ние веднага сваляме цените на картите, като Evga показа една 2060 KO, или както аз каза, Knockout, която... Да, как, какво свърши преди да излезе на пазара. Да, общо взето свърши преди да излезе на пазара. Буквално бройките бяха разграбени веднага. Nvidia понижиха като цяло цените на 2060, което fair enough, нали, смисъл, окей. Okay. Виждаш една... Ето затова обичам да казвам, че много се кефа на маркетинга на Nvidia. Не се дават за разлика от Intel. Твърдо стоят. Вие вадите нова карта. Да, окей. Ние вадиме карти през 50 лева, така че вие да сте тушигани от всякъде. Вие вадите 5600 XT. Окей, ние сваляме 2060 надолу. Ама, да, малко по-скъпо е. Ама има RTX, нали? Да, оттам идва RX също, RTX и разликата в едното Т. AMD обаче, тук постъпиха супер, супер готино. Още преди още преди картата да се появи, остра реакция на свалянето на цената на 2060. Хоп, нов BIOS, който клоква по-високо 5600 XT и картата вече започва да се представя не като по-добра от 1660 Ti, а като по-добра от 2060. Окей, ви имате цена от $299, Nvidia имате RTX, но ние имаме по-добър перформанс за $279. Къде сте, не ви чувам? Дали? И сега чакаме хода от зелените. Общо взето, тази конкуренция, хора, пак казвам, аз симпатизирам безкрайно много и на червените, и на зелените, тази конкуренция е най-доброто, което може да ни се случи на нас, потребителите. Евала. Сега вече, така, ох, нещо, какво ми става, не знам, но айде да скачаме вече на тестовата конфигурация, където ще си говорим за това какво, що, как, кога, кой и тъна и тъна. Само да оправя камерата на Янко, че нещо съм го отрязал тук на бритона му. Много, много гадно, горкичкия. Да го няма ужас. Ужас не няма, няма ти гледат половината глава, сега ти си хубавец, както се казва. Е така да си в центъра на събитията. А, абе, е това. Абе, аз ще си мръдна камерата, ако трябва. И да благодариме на Роко 5 месеца машина. 5 месеца Роко Брутара е верна дружка
На здраве, брат ми, евалът. А е сега транзишена и избухваме. Тестовете вече уточнихме. Да, връщаме се. Тестовете са правени с Sapphire 5600 XT Pulse, не Nitro Plus, която се очаква да е по-високата версия, която все още не сме видели. Говориме за Pulse и с 2060 не KO, а WinForce на Gigabyte. Така, две карти в охладители, качествени охладители, но не е топ в да топ, така да го кажем. 16 гигабайта памет, Dual Channel на 3200, виждате дъното Z390, другите неща не са кой знае колко от значение. Като цяло, само конкретизирам отново, теста е направен с новия BIOS и директно скачаме в тестовете при игри. Тестаните резолюции са две, това са Full HD и 2K. AMD никога не са твърдели, че 5600 XT е карта за 2K. Тя е като Ultimate 1080p Performance посочена. За това обаче човека от въпросната медия е решил да тества и в 2K, да види как се случват нещата. Тя е 2060, не е много за 2K, но това е друга тема. Скачаме директно в тестовете. Виждате Average и 1% Low в Call of Duty Modern Warfare, максимални настройки. При 1080p, Янко, какво забелязваме? Ти ще кажеш, какво забелязваме, че 5600 води. И то 5600 води, забележете това, което на мен ми е интересно. В Average FPS-а не води с много, води с 3 кадъра. 3 кадъра са практически нищо. Обаче, това, което мен лично ме кефи, вижте 1% low. Като цяло 5600 се успява да се задържи по-константни FPS-те. Няма много игране, което окей. Абе, не е точно така. Значи кадрите първо не са 3. Тук виждаме при на 1080p, при 5600 виждаме почти 84. Не, говори, това са минималните, това е 1% low. Лилавата графика ти е average. В average са 3 кадъра. Аз това казвам, при 1% low си виждаме една по-сериозна разлика, където AMD-то разликата между average и най-низките е по-малка, което означава, че държи по-константни кадри. Поне в тази игра. Отиваме нататък да видим в следващите... Обърна внимание, че в 14-40 разликата става по-голяма. Вече не е само 3 кадра, е близо 6. Окей, отиваме на 14-40. Вече имаме близо при 2K. Общо взето, ситуацията се запазва. Смисъл, окей, малко по-добре се справя 5600 при 2K, но пропорцията да е по-бърза от 16-60 в... Сега, да ти го преведа на маркетингов език. Един добър маркетолог би казал, 5600 в 2K се справя два пъти по-добре от 2060 от 1080p. Разбираш? Там искам да обясна веднага на Байван Кенсера от чата, че абсолютно неподготвен и супер тъпо си изказа тук. Ще се направя, че не съм ти прочел коментара. За кое бе? 5600 е премиум модела, 2060 на GeForce е най-дървения вариант. Ба, Иване, имаш да взимаш. 5600 първо, това е Pulse модела, който не е премиума. Премиума е Nitro Plus, първо. Второто, което е 2060, не е най-дървеното, а е WinForce. И то WinForce е с трите перки, който не е дървен. Не знам, що да сравни. Gigabyte Pulse, какво да сравнявам? Чай да помислиме. Може би трябва да сравняваме Zotac или какво? Или EVGA? Мисля... Мълчи, давай на там. Това е мълчи, давай на там, а не дай тролиш са, излишно. Да. Даваме на там. Отиваме към следващото заглавие. Така, Control. Control е една игра, която, да си го кажем направо, не е особено лека. И е известна с това, че като цяло фаворитизира картите на зеления отбор. Което няма нищо лошо. Тук резултатите са в полза на 2060, като както при 1080, така и при 1440, при 2K-то, виждаме, нещата са... Тук, де-факто, това, което прави 2060-ката, е нещото, което направи 5600 преди малко. Гепа, който е между average и 1% low, е по-малък, което означава, че както се държи константни FPS-и, явно заглавието е добре оптимизирано за картите на зеления отбор. Така че тук виждаме, разликата е малка, както виждате разликата е около 5 фрейма, горе-долу, около 5 фрейма в average-а, даже при 4K-то е
Пак там някъде, около 4-5 фрейма, при 2К-то около 4-5 фрейма. Но тук има по-сериозна разлика при 1% лол, така че... Окей, тук го бележиме точка за отбора на зелените. И отиваме напред. Red Dead Redemption е третата игра, която е тествана. Тук нещата са неки-нек, така да се каже. Неки-нек, тиреч, виждате, разликата. Разликата е в... Айде един кадър, да речем един кадър, който е в район. Да, който е в диапазона стимата грешка. Да. Да, статистическата грешка. Както при 2К, така и при 1080p, което на мен лично ми подсказва, че плюс това Red Dead Redemption 2 е едно от заглавията, които лично за мен е възможно най-неоптимизирано. Там Rockstar ги хранеха много. Значи излиза една игра и за първите 15 дена ти изкарваш 3 апдейта по 10-15 гигабайта всеки, нали? Защото доста от нещата не си ги изпипал. Да не забравяме, че това е все пак порт от конзола за PC, не е, нали, игра, която е написана изцяло за PC, което променя та перспективата. Така че тук според мен може да си ги водиме абсолютно тай, така да се каже, равна битка. И ви предлагам така лека по лека, както се пеше в една песен, лека по лека и нещата си отиват към бой. Да преминаваме напред. Вижте следващата заглавие, което е Battlefield 5. Направено е с RTX OFF. Ще обясня защо. Защото сега бай Иван Кенса ще каже, ама сега 2060. С RTX OFF, защото в момента в който кажеш RTX ON и 2060 прави, оп, half frames. Мисъл, за да имаме реална съпоставка, RTX е изключен и наистина после ще говорим коя как какви предимства има, защо, какво, как и така нататък. При 1080p, както и при 2K, победата е за картата на червените. Можем да го наречем победа, защото разликата е малка, 3 кадъра, 4, но я има. 3%, 2%, разликата я има. Но въпреки това, пак 2060 се държи по-стабилно в дропа на кадри. Точно така. Значи 2060 в Battlefield 5 има по-висок 1% лоу, което ще рече, че е малко по-стабилна, по-константна е при поддържането на кадрите. Докато при 2K, виждате картите са минималните, 1% лоу са заковани, абсолютно еднакви и разликата е в порядъка на някакви 4 фрейма, 3 фрейма и малко, ако трябва да сме точни, в полза на 5600. Добре, давай да скачаме нататък, да видим следващата игрица. Значи още едно заглавие, което е бонус. Следващото е кака Лара на Пангара. Shadow в Tomb Raider на DirectX 12 игра на картата. Възможно най-високите настройки. Тестът е направен с градения бенчмарк. И какво виждаме? Пак нек и нек. Разлика един фрейм, което ако трябва да кажем, зелената бие. Айде да го кажем правилно. Зелената карта бие с един фрейм. Но за мен лично това е в рамките на допустимото, така да се каже, но един фрейм, един фрейм. Двете карти тук се справят по сходен начин. Average FPS е даден, тъй като на Shadow of Tomb Raider бенчмарка е такъв, че той ви дава average FPS на това процесор, да. Затова няма 1% лол, заради бенчмарка. Става интересно, вата Янко. Следващата на кои залагаш? RX или 2060? Не помня, аз съм гледал клипа, ама не помня. Няма значение, давай нататък. Айде да видим кой ще последва. Кака Лара я видяхме. Да видим следващата. Apex Legends. Както между другото много готина игрица. Евалата беше хит. После замря. Обаче явно са си взели забележка. Защото даже сега след няколко дни трябва да излезе новия сезон. Аз лично съм хайпнат. Ако някой играе. Да, 2 лева. Съвсем скоро командата мод ще е активна. Още не е активна. Връщам се към Apex-а. Ако някой играе Apex, моля да пише в дискорчето, с радост ще се джойна да подсъкаме. Не, че съм добър, но знаете, когато сме двама е по-добре, отколкото когато си с някакви рандъм идиоти. В повечето случаи те са идиоти. Това е друга тема. Така, изглежда, че Apex Legends, което между другото е e-sport заглавие, фаворитизира картата на харесва повече 2060, така да го кажем. При 1080 1% лоу е абсолютно идентичен за двете карти, но имаме малко по-висок average с около колко фрейма? С 6. Около 6-7 фрейма в полза на картата на NVIDIA. При 2K тази тенденция се запазва.
тази разлика, че тук евериджите са дори малко повече, тук са около 11 еверидж повече за зелената карта, но тенденцията е ясна, очевидна победа за RTX 2060 при максимални настройки. Тук е въпросът, кой играе Apex на максимални настройки, но това е без значение. Така, Пепе, че е тук, за да ни каже за 9500 GT, която всички така горещо обичаме. Така, отиваме към Borderlands 3. Няма да си кривиме душата, Borderlands е AMD заглавие, така да го кажем. По принцип AMD картите в Borderlands избухват, или поне при повечето бенчмаркове е така. И тук не е нищо по-различно. Както виждате, 13 фрейма разлика с 2060 в 1080p, което е процентно, Янко, колко? Много. И за 20. 20. Даже може би и над 20%. Не, по-малко, по-малко. 7-18%. Ами пак сравнение с 2060, нали не с 1660. А това е... Но отдавам го на факта, че Borderlands 3 като цяло е заглавие както Control, което фаворитизира картите на тук на червените, за разлика от Control, където преверси имат картите на NVIDIA. Виждаме отново как изглеждат нещата, няма нужда да ги, да ги дискутираме и при 2К-то, и при Full HD-то, 5600 печели, така да се каже. Айде да минеме нататък. Следващото заглавие. Това го прескачаме. Fortnite. Кой играе Fortnite изобщо? Не, шегувам се. Оставаме Fortnite-а. Въпреки, че не е любимо за мен заглавие. Но, ето ги и резултатите. Това е в най-новия сезон тествано. Както виждате при DirectX 11 с епични настройки, най-високите възможни. И също и спорт заглавие. Между другото, тази година колко е наградния фонд? Май е повече от миналата, но все тая, без значение. Зелената карта се представя по-неубедително в сравнение с картата на отбора на червените. RX 5600 XT, RX 5600 XT в десния тъгъл, в ляво виждате зелената карта RTX 2060, която се опитва да доминира на своя противник. Я не пи си хапчетата. Опитвам се, свърши ми водата. Както и да е, без значение. Та, виждате, тук имаме така затвърдена победа. При 2К е по-ясно изразена даже отколкото при Full HD, но картата на AMD бие с около 10 фрейма, картата на NVIDIA. И минаваме нататък. PUBG, следващото e-sport заглавие. Значи, карта срещу карта, тук нещата изглеждат близки, даже би казал много близки. Но при 1080p RTX 2060 има по-висок average, както и по-висок 1% low. Докато в 2K, двете карти са нек и нек. Пак има малко предимство за картата на зелените, но като цяло виждате, тук GeForce е по-харесван от PUBG, което е нормално. Това не е от вчера или от днеска. За момента, Янко, нещата как изглеждат? Една за червените, една за зелените. Една наравно, една за червените, една за зелените. След малко ще има интересна графика. Човека много се е постарал да направи... Да. Финалната графика е интересна, определено. Отиваме на изводите от нея. Assassin's Creed Odyssey, или както аз му казвам, Assassin's Creed Odyssey. Къде ще си ходиме, не знам. Тук мисля да го сириме равен матч. Разликата е в порядъка на половин фрейм, което аз лично мисля да го пея равен матч, като сложим фрейм и половина по-добър 1% лол за 5600 XT. Но като цяло, картата на червените и на зелените е тук. Айде нататък! Odyssey си тръгна, отиваме в The Witcher 3. Those are going to your Witcher. Така. Тук виждаме RTX 2060 се справя една идея по-добре в феверичите, но има по-слаби 1% лол. И това е нещо, което виждаме всъщност за трети път. Като цяло трябва да кажем, че AMD явно са свършили много добра работа с 5600 XT. Защо? Защото в повечето заглавия разликата между евериджа и 1% лол е малка, което означава, че картата държи константни кадри, което е окей. Нямаш дропове, нямаш спайкове, нямаш нищо. Което лично аз бих предпочел да взема 98 фрейма и 84 1% лол, отколкото 101 фрейма и 76 1% лол. Това съм аз, пак казвам. Но
можем да го оброим за победа за RTX 2060, тъй като, нали, все пак average-а, колкото повече, толкова повече, казваме чепух. Прескачаме и The Witcher и отиваме в Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint, където отново имаме една семка победа за картата на зелените, както в average-а, така и в 1% low. Тук, очевадно, Tom Clancy-то е по-добре да се играе с RTX. Но като цяло това, което виждаме за момента, 5600 XT е една карта, която беше изкарана да се бори с 1660 Ti, да влезе в mid-range сегмента, т.е. ценовия диапазон около 700 лева в този порядък. Така, края на mid-range, вече отиващо към началото на high, се справя адски добре, като кепва по-високата карта. С малко ще има на какво се дължи това, ще стигнем и до там. Аре, беги, Берикон. И любимия на всички, Overwatch, или поне на мен ми е любим. Друго e-sport заглавие. Тук победител, картата на червеният отбор. С десетина фрейма в average. И горе-долу с... значи при Full HD са равни 1% low. При VK има по-добър 1% low. Но пък тук е по-голяма разликата между 1% low и average за AMD-то, което е така интересно. Но има го явно. Преди малко не съм бил 100% прав. Overwatch е победа за картата на червените. Скипваме го. Rainbow Six Siege. On par. Двете карти са еднакви при 1080p. Докато при 2K картата на зеления отбор е някакви си 3% 4 по-напред от картата на червените. Но това е при 2K. Малко ще стигнем до цената. Performance за долар. И така нататък, и ще стигнем до именитото заглавие RTX срещу RX с разликата в едното Т. Където даже може би ще пусне едно получи за чата, защото ми е интересно мнението на хората. Кой, какво, защо и как. Дали. Давай да видим има ли друго заглавие след това, че не помна цялото видео на Изус. А, има бе, къде без CS гол. Ако бата Яфо беше тук, ще ми откъсне главата. Как без CS, не знам. Изглежда CS-а харесва повече... Доколкото можем да говорим... Защо някой попита как да стане CS-а 500 кадър? Ето как да стане CS-а 500 кадър. Ето ти как да стане CS-а 500 кадър. Взимаш си 8700K или примерно 2700X или каквото и да си вземеш, взимаш си RX 560 и имаш 442 кадъра average и си мега добър. Не че ще ги видиш, но ги имаш. Мисъл. Да. Да. Това е да ги пише на екрана. Ето ще ти ги пише. В CS-а битката е спечелена от картата на червените. И така, малко по малко се насочваме към онзи скъп момент. А, ето това нещо. Търсах само да видя дали това е точния момент, в който искам да се озова. Защото при мен е тук, Янко, малко ми бъгва плеера. И не знам от... дали е от OBS-а или... А, ето, ето това е. Поставката между игрите, които видяхме до момента, 5600 спрямо RTX 2060. Колко заглавия е била по-бърза, в колко заглавия е била по-бавна. Значи, да речем, че Red Dead Redemption, Assassin's Creed Odyssey и Rainbow Six Siege, мога да ги броиме за равни, те по средата деца, защото разлика от 1.65 фрейма за мен е несериозна. Нали? Това в рамката на статистическата грешка. В, значи от 15 заглавия, като махнем 3, остава 12. В 6 е била по-бавна и в 6 е била по-бърза. Така излиза. Но генералната графика, човека горе си го е написал, генералната графика показва, че 5600 XT в тези 15 игри е със средно 1,71% по-бърза, усреднено над 2060. Това пак казвам. Е осреднения вариант. Да видим нататък какво се случва. Сега ще прехвърля набързо да видя какво следваше нататък в видеото. Така, сега, ето това е нещо, което ще дам думата на бата Янко да обсъди. Винаги до момента сме говорили, че картите на AMD са неенергийно ефективни до предизлизането на 5700 и на RDNA като цяло. Дърпат повече ток,
като цяло са по-топли и така нататък и така нататък. Това е 5600 XT в две игри. Тъмното е Call of Duty, както виждате, по-светлият свят е Witcher 3. Съпоставена с 2060 отново, като това са ватовете, които взима конфигурацията от контакта. Тоест, директно. Бате, Янко, искам коментар от тебе тук. Ето, от графиката си го показва съвсем ясно. По-ниска консумация. С около 20 вата, което са 8-9%. Значи, стигнахме вярно, до там. Не е кой знае колко, но разпределено във времето все пак ще доведе до падането на сметката за ток. Което като го добавиш към цената, вече може да си направиш реално равносметка, което ти се струва по-адекватно. Сега ще стигнем и до една хубава графика, дето правим съпоставка на цените. И ще видим реално защо AMD успяха да изкарат BIOS-а. След малко ще покажем тестове, които са с стария BIOS, т.е. преди апдейта, за да видим реално. Между другото, това е разход на електричество, който показва, че ви е тотално ненужно да имате 900 вата захранване, киловат и 200 вата захранване и така нататък. Така, Ириней, не бързай, сега Nvidia ще извадат, ще поживеем, ще видим, да, ще извадат, така е, но да видим нататък какво се случва в това видео. Продължиме да говорим какво ще извадат Nvidia след малко. Така, задава се някакъв ужасен спор, аз усещам след малко, ще видим чата кой на какво мнение, защото на мен това също ми е интересно. Ето ги двете карти, дето Ванката вика, че сравняваме най-оттрепани охладител на Nvidia, който супер категорично съм против. Мога да му дам поне 10 примера с по-некадърни охладители. Е, разбира се, има и по-добри охлаждани. Не съм казал, че на Gigabyte е най-доброто, но ето го сапфарчето, как изглежда в кутията. Прецъквам през видеото, тъй като искам да видя нещо конкретно. А, ето това нещо ме интересуваше. Така наречения cost per frame. Цена за кадър, който получавате, скъпи приятели. Виж Ванка, какво казва. Извинявай, гледах настрой едно и... Заразно било, да. Ванка, взе ли си безплатен Windows? Как ти идея? Дай, с промокод. Защото е безплатен, затова с промокод. Как? Не искам да влизаме в разсъждение. Така, GeForce RTX 2060, 5600, значи 2060 300 долара, 5600 XT 280 долара. Сега, в България цените не са тези. Това е много важно, което искам да упомена. Цените в България далеч не са тези, но тази пропорционална разлика е валидна и тук. Тоест 2060 е една лека идея по-скъпа от 5600 XT. И като цяло виждате, че по-добрата покупка като кадър за цена за кадър, т.е. доларче за левче-кефче, както се казва, е картата на... Значи, виж сега, в момента виждам, че една фирма вече е листнала 5600 XT на Asrock Phantom Gaming с... очаква се след 27 януари. Като цена? Цената е 756 лева. Ако умножиме 280 долара, ако ги превърнем в евро за българския пазар, са 280 евро. ДДС-то е 50 няколко, 56 евро. Това прави 336 евро. Ето виж, Саймон каза, че Fion Computers има за 790, като Fion Computers мисля, че е абсолютно същата бройка, която е тествана тук. Вижте, разликата между 2060 и 5600 на българския пазар, аз очаквам да е в порядъка на около 30 лева, 40 максимум. Но пак Nvidia-та би следвало да е по-скъпа. За 60 лева повече предпочиташ да имаш RTX. Добре е Retaliate Wall. Аз уважавам това нещо, сега ще говорим, много ми е интересно мнението на чата, защото за момента как изглеждат нещата и до какво се свеждат тук работите, Янко? Работите тук се свеждат до това. Какво искаш да получиш? Защото AMD показват един приличен перформанс, евала, време беше, показват една задоволителна консумация на енергия, откъдето и едни добри температури. В друго видео, само че не съм го подготвил в момента, показаха реално, че по време на теста 5600 е по-хладно от 2060. По време на всички тестове, което е нормално в предвид по-ниската консумация на ток, по-малка топлина. Нали? Логично. Да речем, че автермаркетския кулер има значение. 1660 супер е по-добра карта от тези. За какво казваш обаче? В
по-добра карта, ако говориме като съотношение цена, вероятно си прав, но всичко зависи какво ще играеш, защото са 16-60, след година и половина, даже няма да има и година и половина, още края на тая година, като видиш Cyberpunk и ще кажа, ми извиняй, 16-60-ката нещо не ми харесва за утра. И аз вземи ги смъкни тия настройки на High или на Medium, че утра нещо не ми е по джоба. Което е окей, в смисъл, ако не е тази година, ще е най-късно до година това нещо, но, но не, ще не, се случи. Не, Status BG, това 280-300 долара са цените, на които са обявени двете карти от производителите. А това, което е в края 2,08-2,29, това е цена за фрейм. За кадър. Значи, всичките тия тестове, които са направени, са извадени осреднени кадри, разделена е цената на тия кадри и се получава тази стойност. Цена за фрейм. Значи, факт, виж сега... По-адекватна покупка. Сега в момента... сега в момента Саймън казва, защо не сравните 20-60 стартовата цена с тази на AMD-то. Няма да го направим. Ясно е, че тогава RTX е бил значително по-скъп, но нас не интересува сега какво се случва на пазара. Защото 5600 излиза сега, тя не излиза преди една година и половина, една година и 10 месеца, когато се появи всъщност 2060 като, като карта в пространството. Има още малко какво да, да говорим тук. Виждате много хубава снимка RTX, нали? Разликата е в тето. Ray Tracing-а, както обичам да казвам. След малко ще пуснем така. Отивам, искам да намеря нещо конкретно, затова прецъквам така през видеото, защото не съм сигурен. А, ето това нещо такси. Ето ги отново нашите любими тестове в игри. Само да те прекъсна, Иляне. Персета, ние сме такъв чат, че приемаме всеки въпрос. Хората не може всички да са информирани и всичките да са разбиращи, така че отговаряме на всеки въпрос. Разбиращи, не разбиращи, така е. И това прави установката си умочил. Искам да ви кажа, скъпи приятели, ако някой има въпросчета, моля във формичката, защото Сянко в момента сме вглъбени в, в темата. След малко пускаме кратка пиш-пуш-паузичка. Във втората част ще четеме вашите въпроси, ще им отговаряме, ще си лафиме, ще обсъждаме слуховете около новата серия на NVIDIA, около Big Navi картите на AMD и около всичко това, което очакваме да видиме, защото, както се каза в CES, на CES, както каза и Лиса, както казаха Intel и NVIDIA и всичките, 2020 ще бъде забележителна година за гейминга. Янко, ето, понеже отдеве ме питаха какво става с стария BIOS, ето го BIOS-а, стар нов BIOS 2060. Да, за късмет човека е разполагал с картата, когато още е била с стария BIOS и може да ни предостави реално съпоставка, как се е представила с стария BIOS в тестовете, и как се представя с обновения BIOS. Накрая ще направим за тези козове, които се вадат от ръкава, говориме. Значи, много пъти съм го споменал, че моята теория е, че производителите пускат един хардвер и не ти дават още в самото начало да изпълнеш този хардвер на макс. Ами после, дали с драйверчета, дали с някакъв апдейт на фърмуер, дали под формата на суперкарта, оптики, за да контрират ударите на противника. Да, да. Общо взето това е. Така е. Тук съм абсолютно съгласен с това, което каза Бата Ян. Учително, вадейки този жокер от ръкава AMD, аз не съм убеден, че това е последния жокер, който имат в ръкава за тази карта. И ще поживеем и ще видим, както обичаш да казваш ти. Да. Значи ето вижда се тук долните две... Саймън, ние го казахме това нещо. Саймън, казахме го. И стария BIOS. Виждате, да, да, да. В 1440p разликата е 4 фрейма, ама са 4 фрейма. Това са 7-8%. Ама докато виж в 1080 има 6 фрейма разлика. 6 фрейма не е малко при 70, това са 8% разлика от BIOS. 8% са. 8%, да. Да, да, 8% са си сериозна разлика. Просто апдейта на един BIOS отключва едни 7-8% още от перформанса на тази видеокарта. Така, давайте да ходим нататък да видим при останалите заглавия как изглеждат нещата, защото човека е направил тестове не само в Red Dead Redemption. Ето в Modern... пак си оплетох езика. Modern Warfare. Виждате в Modern Warfare как изглеждат нещата. Отново разлика, пак 6-7%. Не бе, дай да не ги гледаме всичките тестове, че и 50 без 10 след малко ще излезем в почивка. Няма смисъл да ги гледаме отново тестовете, при положение, че стана ясно, че BIOS-а просто е буснал картата с едни 7-8%. За да може тя да стане конкурентна вече на друга карта, а не на 16-60, както беше предвидено в началото.
Така, връщам Батев Янко, който след малко си изтегли назад, за да не му режеме перчема, че няма места пак картата, смисъл камерата. Колко бе, ето бе. Аз сега искам да ви питам следното. Даже, момент само, аре няма да пускаме, не, ще не мога така. Накратко да обобщиме как изглеждат нещата за момент. Поне на мен как ми изглеждат. Къде според мен сбъркаха AMD? Това, което ми харесва, е Evola, една готина карта с потенциал. Карта, която не е за, как го кажем, не е за масовия потребител, а е за средностатистическия потребител, който има лев и иска малко повече. Тоест, не иска да се задоволи, ами аз ще взема тук едно 1660, защото там 1660-то си е 1660. Няма какво говорим за него. Още повече, че Nvidia сега сваля цени там и така нататък. 1660-то е ясна карта, но за мене тя не е... Как да кажем? Не е много-много future-proof. Друг е въпрос е колко 2060-5600XT са future-proof, от гледна точка на това, че на година никой не знае на... Значи, за мене това са вио карти в mid-range, така че... Така, там Future Proof не очаква кой знае. Какво ми хареса? Какво ми не ми хареса всъщност за AMD? Хареса ми, казах, това, че изкараха карти, харесаха ми така, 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 така. Но това, което не ми хареса, това с BIOS-а Evola, страшен ход, обаче има супер недостатък. Ако вие сте от хората, които са преордерирали карти, ако вие сте от хората, които бързате и искате да вземете, но то с повечето неща е така, както бата Янко обича да казва, когато сте от първите, почти винаги сте бета-тестър. Нали така, бата Янко? Общо, взето, за съжаление е така. Но в случая има вариант да попаднете на карта с стария BIOS и да се наложи да си направите апдейт на BIOS-а сами. Не, че е нещо трудно, не, че е нещо, кой знае какво AMD даже предоставя тул за това нещо с Easy Step by Step Instruction. И честно ти кажа, не съм сигурен дали ще се случи, защото... Случва се. Опитали... В щатите има вече баджове от карти, които са преордърнати, които са тръгнали с стария BIOS и които не са успели да бъдат флашнати. Американците обичат да са бета-тестери, така че... Значи да за българския пазар не знам как изглеждат нещата, не съм... Но това е едно от нещата, които крие потенциален риск. Дължни сме да го кажем. Докато при 2060 предимството какво е? Имаш RTX. Но както каза преди малко, ко правиш, ко викаш ли беше, не съм сигурен кой беше. Ако ще дам такива пари, искам RTX, RTX е важен за мен. Окей, RTX е важен. Но в момента, в който ти кажеш RTX on и тези 80 кадър average или примерно 120 кадър average, които виждаш при 1080p, изведнъж стават ни 70 кадъра или 60 кадъра. И тук с 144 Hz гейминг казваш чао до другия път, докато не си купа 2070. Ето за това имаме нужда от новото поколение на Nvidia, където драстично да се подобрят нещата в Ray Tracing-а. Друг е въпросът колко игри имат добра поддръжка на Ray Tracing, друг е въпросът нали, и така нататък. До... Да, лека по лека и нещата си върват към тази. Аз лично, ако трябва да избирам между двете карта, трябва да си задам въпроса, ще правя ли стриминг. Ако ще правя стриминг, отговарям ви честно, ако искам да стримам, ще си взема RTX 2060. Не заради RTX, а заради NVENC. Да, от RTX-а NVENC е голям бонус, когато се занимаваш с стриминг. Но пък след популяризирането на процесорите на AMD с многото ядра, съвсем спокойно стриминга може да мина през CPU-то, а не през GPU-то. Това е така, но аз казвам за себе си. Аз лично бих избрал 2060, ако ще има стриминг и ако това ми е основната идея. Но ако искам да гейма, особено и спорт заглавия и така нататък, или примерно просто искам да си гейма всичко, което излиза, в този случай най-вероятно... Казвай, че искаш да видиш пестинг кадъра в CS-а. Ами да, бе, искам да видя. Точно 500 кадър искам да видя. Да, Godmode, имаме вече Quake 2 с по-добра поддръжка на RTX. Цели 60 кадъра, вече не са 40. Така, ето сега обаче, бате Янко, поеми ти щафетата на воде, защото аз ще направя нещо тук набързо. Не де, бе. Не. Трея. Не де, бе, остиго, бе. Не, бе, не де, де, моля се, що правиш така, бе? Нека си пита детето, бе. Кой бе? Кой да пита, бе? А, не, няма да го бамвам този симпатяга. То детето си питал, стави го, смисъл. Именно. Него явно му е скучен живота. Не, бе, друго права.
Значи, де факто, явно човек е фен на младите хора, които се изявяват като хардуерни капацитети. Които му Там... дадат безплатен Windows. Да, Безплатен. най-вероятно. Така че има място за всички под слънцето. Не се е Да. прягай. А Така. какво ще правиш? Е, сега ще видиш. Какво да гледам, бе? Добре, да ще видиш. Спокойно, дишай сега. Добре. Та, аз какво, за какво да продължавам? И, там давай чата. Ау, и така нататък. Наглеждай чата и си отговаряй на въпросите на това какво се случва, защото аз за момент нямам внимание върху екрана си. Ако ме разбираш. If you know what... Не му обръщате внимание, бе, човек. Спокойно, бе. О, е, пак ли нещо се случва? Значи, той е в пълното си право да си пита. Аз пак изпуснах нещо. Някой пита нещо, да ви питайте. Живи и здрави бъдете. Така. Сега. А, Персет, за онези двете машинки, които ги направих, по принцип човекът е много доволен, само чакаме, тъй като той използва един софтуер, който е аптекарски, и когато тръгне да си вади справки от този софтуер аптекарски, той е все едно рендваш с блендър. И очаквам там да видя резултата какъв ще е. Сега искам да кажа само на... аре бе, стой само секунда. Така, така... Така, така, complete, така и старт. Айде сега, чата би трябвало вече да виждат. Спуснах вот. Та карта бихте предпочели вие AMD 5600 в случай XT или RTX 2060. Гласувате, като пишете удивителна, Volt и след това, ето така показвам. Volt AMD, ако ще гласувате за AMD, или удивителна Volt NVIDIA, ако ще гласувате за NVIDIA. Интересно ми е мнението на след ретроспекцията, която направихме, вземайки... Е, добре, той... анкетата мога да си върви, ние си продължаваме. Три минути е... съм дал на анкетата. А, само три минути си дал. Три минути, така че побързайте, разгласувайте се, защото ми е много интересно да видим крайния резултат на тая анкета. В чата три минутки, бата Янко, мога да ги отделиме. Добре, после три минути добре, за нашето добре. Време. Да, така. Е, да, сега вече няма да четеме чата, защото настана един спам. Да, така става. Вота настава малко спам, даже аз мога пусна един бавен режим на чата. В всеки случай, нали, slow mode, але едно slow mode, че да пуснем за едни 60 секунди, е така. Добре, днеска си говорихме с Илиан, че около новините, които пък се появяват за трета генерация на NVIDIA, която се очаква да бъде обявена тук след 3 месеца, дали ще я видим и кога ще я видим, не е ясно. И за момента има едни такива слухове и се говори за едни брутални количества памет. Но нека поживееме и ще видиме. Сега, Ирко мисля, че в началото коментираше нещо относно RAM памета и че RAM памета вече там 6-8 гигабайта ще са недостатъчни. Не съм съвсем съгласен. Наличието на много памет в новите видеокарти предполага, че тези видеокарти вече ще се насочат да издърпат гейминга към 4K. Защото колкото по-голяма е резолюцията, толкова повече памет ти е нужна, за да обработва всички тези пиксели. Тук е така, Янко, обаче последно време забелязваме и нещо друго. Паметта, много хора гледат само, как да го кажем, само количеството памет, а същевременно има много голямо значение и нейната скорост. Тоест, каква е паметта и какъв е трансфер, т.е. колко битове е шината, и така нататък, за да се определи колко бързо и как се случват нещата. Още съвсем малко ви остана от вота, само да погледна дали не е изтекал даже вече. Дайте ми секунда. Още 30 секунди имате. Резултатът е нек и нек, буквално. Точно както беше преди малко, така и в момента разликата е един глас. Сериозно, хора, разликата е един глас. Така че можете да подкрепите своя фаворит, NVIDIA или AMD, като напишете удивителна Volt AMD, ако искате за AMD-то, или удивителен Volt NVIDIA, ако искате да волтнете за NVIDIA-та. Девастатес, няма лошо, че си човек, който пита за CS-а. Ето, виждаш вече картите, които ще могат ти позволят. 2, 1 и край. Получито приключи. Така, за това казваме complete и пускаме резултатите. Мафия. Няма мафия, погледни. Сега ще видиш.
Тай! Равни са, бе, човек! Равни! Значи, вие, зрителите, решихте, че са равни. Това са, сега ще ви кажа общо колко гласа. Така, общо, така. Къде ги пише обаче, ако мога да видя? А, да, е това трябва да са. 26 на 26. Тай! Ето, виждаш хората чудесно. И те са... Прекрасно! Значи това ни показва, че... Виса, значи то, имаме битка, имаме борба, имаме драма, имаме война на перформанс, имаме война на цени и всичко е в полза на потребителите в този и трябва да сме супер щастливи от този факт, което, нали, определено... Чакай, само искам да видя Metal God. Защото ако имам парите си взема AMD-то, то по-скоро да взема Nvidia поради причината, че чата и чувам, че имат доста проблеми от драйвери, крашове и тъна. Другото, което е, че с 2 гигабайта VRAM по-малко. Чакай, кое е с 2 гигабайта VRAM по-малко? Че некак си май... Цената на NVIDIA беше около тази на AMD Metal God. Нещо не си разбрал, приятелю. Сравняваме 2060 с 5600 XT. Какви 2 гигабайта VRAM по-вече, по-малко. Каква цена? NVIDIA-та е по-скъпа. Но, както и да е. А проблема с драйверите ще го обсъдим. Янко, дай да минем в една много бърза и кратка пиш-пуш-паузичка. Въпреки, че сме само на 3 човека от стотарката. Да ковнаме стотарката. И можем да отидем нататък. Да, айде ще направим една бърза паузичка, 5-минутна. Така, пускам ви една паузичка, чай да видя какво ще гледат в тая паузичка. Едно така кратко видео, да изгледате, да си сипа аз вода. Преграхнах типа вода, вие да пушнете, да дръпнете едно, пинете едно, там фото. Ако имате въпроси, задавайте си ги в чата, да. В формичката. Ето така, удивителен. За да не изпуснем нещо. QA, това е формичката, виждате, ботчето е спами, задавайте въпросичата там, след малко... Като се върнем, почваме да четеме въпроси. Точно така, като се върнем, почваме да четеме въпросичата, да отговаряме и да вървиме съгласно плана. А до тогава... Имам още няколко приказки, които да кажем, ама те са малко вече. Да, вече са малко. Ще обсъдим набързо Big Navi-то, ще обсъдим набързо... Както и да е. 7 минути имате всъщност, ако трябва да бъдем точни и някакви секунди, така че до след малко. Ай, Амиш Вороци! Девятата спокойно разбрах, човек. Чакам ви тука след малко, не си тръгвайте. До след малко, скъпи хора. Здравейте и добре дошли в новата колаборация. Face Your Fury, Бата Яфо, страшната комбинация. С тия си говорил глупости, бе. Събрали сме се тук за тези Rock Art нос, в които няма нищо бяло, но все пак са нос. Да, и развига се сега шегата на страна. Днес ще ви представим един нов продукт, който дори все още не е наличен на нашия пазар. Става въпрос за геймърския хедсет нос на марката Rock Art. Ние имаме привилегията да сме сред едни от първите, които имат достъп до тези слушалки и сме ви подготвили нещо супер яко. Останете и гледайте. Започваме! И след като разкарахме кутиите и опаковките, останаха съществено важните неща на масата и разбира се това са самите слушалки, които са тук пред мен. Те имат вадещ се микрофон, който ние разбира се го бяхме сложили и имат тази книжчица с информация за самите слушалки, които е в кутията. И друго, което е важно да покажем на тези слушалки е, че те стават както за телефон, за компютър, така и за конзоли, като им се извадат тези накрайници. Дойде време да погледнем слушалките сериозно. Rock Art са заложили на изчистения дизайн и не се забелязва нищо излишно. Цветът е черен, комбинация от мат и полирана част, а отгоре диадемата е покрита с кожа и надпис в средата Rock Art. От двете страни на слушалките виждаме брандиращи надписи. В този модел няма да открием RGB, което вероятно ще се хареса на някои хора, а на други може би не. Но това допълнително засилва концепцията за изчистен дизайн. За корпуса Rock Art са използвали пластмаса. Именно това ги прави изключително леки. Теглото им е само 210 грама, нещо което рядко срещаме при гейминг хедсети в днешно време. Наушниците и подложката за диадемата са изработени от порест плат. Така ушите ви ще могат да дишат по време на дългите гейминг сесии.
Самите наушници не са много дебели, като същевременно не са прекалено меки или твърди. Оформени са така, че ухото да попада изцяло вътре, а RockCut твърдят, че формата на слушалките спомага за по-добрата акустика. Лявата, както и дясна част, могат да се въртят леко с цел да прилепнат хубаво към главата. За съжаление, не можем да ги обърнем в страни, за да свалим хедсета и да го носим на врата си. За регулиране на размера се използва така наречения клик дизайн, където с издърпване и отчетливи кликове се удължава или намаля дължината. В задната част на лявата слушалка, на удобно място или поне точно там, където аз очаквах, е поставен бутон за заглушаване на микрофона и разбира се задължителният скролер за усилване и намаляне на звука. По този начин с лекота можете да контролирате слушалките си, без да губите фокус от това, което се случва на вашия монитор. Самият микрофон е гъвкав и може да се движи във всички посоки. А ако вече имате друг или изобщо не искате да използвате такъв, можете лесно да го премахнете или добавите. И докато все още сме на темата с микрофона, чуйте как звучи той. В момента чувате гласа ми от микрофона на RockCut NOS. Както виждате, той е поставен централно пред лицето ми на около 2 пръста разстояние, като е усилен на 100% без допълнителен буст. Сега започвам да пиша върху своята клавиатура, която използва кафяви свичове на Cherry, за да видим каква част от гласа ми и каква част от задния шум улавя микрофона. За връзка към компютъра, слушалките използват кабел с плътна обшивка и дължина от задоволителните 2,45 метра. Изненадан съм приятно, че производителят е помислил и в комплекта е добавя мобилен адаптер, чрез който можете да използвате слушалките с лаптоп, смартфон или конзоли, които разполагат с 1,35 мм аудио жак. Но нека минем директно на въпроса как звучат слушалките. Благодарение на 50 мм-овите си неодимови говорители, с частотен диапазон от 10 Hz до 20 кHz и импеданс 60 Ома, слушалките предоставят чист и ясен звук. Справят се чудесно с улавянето на стъпки и изстрели в различните игри, а средните са ясни и добре отделени. От страна на бас със сигурност има какво да се желае, но нека не забравяме, че това е гейминг хедсет. И въпреки, че са предназначени за игри, слушалките се справят добре и при гледането на филми и дори и слушането на музика. Разбира се, ако вие сте аудиофил, със сигурност за вас ще има по-подходящи слушалки, що се отнася до слушане на музика. Направи ми впечатление, че Noise Reduction-а, който предлагат слушалките, не е от най-високо ниво. Това означава, че в определени ситуации вие ще можете да чувате част от външните звуци, а околните около вас ще могат да чуват и звук от слушалките ви. Особено ако сте усилили повече, предвид силния звук, който RockCut NOS предлагат. Друг детайл, който грабна вниманието ми, е качеството на изработка. Освен че са изключително леки, слушалките са много гъвкави. Както сами виждате, те издържат на разтягане и усукване, без да се чува пукане или скърцане. Прилепват добре към главата и не се изхузват, дори и когато я наклоните силно назад. Това гарантира техния дълъг живот, а какво е по-важно за един геймър от леки, здрави слушалки с хубав микрофон. Мисля, че дойде време да спра да ви надувам главите, но не и преди да споделя своето мнение с вас. Предвид това, което видяхме досега във видеото, мога да кажа, че RockCut NOS, както и всяко нещо в живота, си има своите кусури. Noise Reduction-а, факта, че говорителите не се завъртат изцяло, а и смятам, че можеше да се добави и филтър върху микрофона. В крайна сметка обаче, слушалките са точно това, за което се продават. Лек и здрав геймърски хедсет с приличен микрофон. Предлагат ни чист и силен звук, комфорт, изчистен дизайн и всичко, от което се нуждаем по време на гейминг. Както казах в началото, това е нов за нашия пазар продукт и все още не е ясна неговата цена. Очаквам RockCut NOS да се появи в средния ценови диапазон около 150 лева, а качествената изработка и немския дизайн следва да го направят още по-атрактивен. Както винаги съм любопитен да чуя вашето мнение за този хедсет.
моля, пишете долу в коментарите. Това беше всичко от мен и Бате Вяфо за днес. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, ако все още не сте, и натиснете камбаната, за да не пропускате нито едно от нашите бъдещи видеа. Последите BG Tech Channel и Yafo Gaming в социалните мрежи, където ежедневно качваме различни интересни новини от света на технологиите, хардуера и гейминга. Аз съм Face Your Fear, вие гледахте Bulgarian Tech Channel. Чао и до следващото видео! Хоп! Ето ни отново след рекламите! Така да се каже, да. Коласахме, да. Ух, ето ни отново след рекламите. Да, та, скъпи приятели, виждам, че една част от вас си тръгнали. Хем ви казах да не си ходите, ще ви дърпам ушите. Както идея, не има значение. Те ще додат так, бе. Да, бе. Аз знам, че е така. Искам да ви кажа, че следващия въпрос ще бъде свързан с това. Да, ще гласувате ли за Бата Янко? Мисля да го издигам за президент. Честно казано, мисля, че Бата Янко президент, ще му направим една ударна такава предизборна кампания, като смятам, че всички ние в Twitch можем да спомогнем за това. Погледнете го само. Сега си го представете на нова година. Искам да си го представите на нова година. Не си го представите на нова година. Уважаеми гости, записа народници. Илиана, дай по същество. Да. Леле, майко, представих си го. Леле, представих си го. Представете си, че е далечето 83-та година. Гледате на велико тръгнало телевизор и бати, ако скъпи са народници. Другари. Мали прибиване. Както и да е. По същество. Така, отварям формичката за въпроси, Бата Янко, защото... Нещо там... ще казваме ли преди формичката за въпроси? Друго, освен за видеокарта. Ще... Да. Значи ние споменахме, че чакаме тук март месец да обявят новата Ампер серия. Очакваме, предполагам, че AMD с това си изявление, че ще видим някакви карти през годината, просто са в изчаквателна позиция точно на тия неща, за сега, да видят как да отговорят адекватно. Връщаме се на слуховете, които с тебе обсъдихме и миналия път. Появи се един бенчмарк, RSS, да не го показвам и така нататък. Не съм бил годен през 83-та, верно е, така е. Малко по-късно през 80-те съм роден, но въпреки всичко, после си го представих как изглежда, нали? Мисля така, time travel. Да, връщам се към слуховете. Спомнете си, говорихме и миналото предаване, както и по-миналото намекнахме за това, че веднага след CES се появи един бенчмарк на VR бенчмарк, в който незнайно произведение на AMD беше с около 17% по-бързо от 2080 Ti. Сега слуховете напредват в това отношение, тък са си таба, къде е таба? А, ето го. Така. Слуховете продължават да напредват в това отношение и става се по-интересно. Изтекоха информации от Русия за патентовани имена, обсъждахме ги с Бати Янко, RX 5950, RX 5850 и така нататък, но извън имената появи се наскоро в интернет слух, който твърди, че това е всъщност за пореден път, така имаме такива информации, че Big Navi, което най-вероятно ще бъде 5950XT или както ще се казва, нямаме идея, голямата карта на Navi, ще има цели 80 compute юнита, което се равнява на 5120 стриминг процесора, нали, обръщайки compute юнитите към стриминг процесори на Nvidia, или два пъти повече от 5700. Чипа вече знаем по слухове, че ще бъде два пъти по-голям от този на 5700. И започва да става не интересно, а мега интересно, защото се говори за някакви невероятни 17,5 терафлопа, за някакви чистоти от порядъка на 2000 МГц на ядро и някакви такива лудници. Отново се появи някакъв бенчмарк, който, за съжаление, много бързо беше свален, който показваше пак непозната AMD карта, която този път бележи 13% по-добър перформанс в сравнение с 2080 Ti. Едно е сигурно, тая година, както и госпожа Су каза, тази година ще видим големите Navi карти.
Обаче това, което на мен ми е по-интересно, друг слух гласи, че освен голямото Нави, което би трябвало да покаже, извинявам се, ами Shimmer Blade, това се говори чистоти от 1700 до 2 ГГц. Мисля, 1700 до 2, аз изразих неправилно, извинявам се, но това се говори, 80 Compute Unit-а, чистоти 1.7-2000. Те нали са базова, Clock, Boost, Gain, те вкараха 10 наименования за чистотите, така че да. Реално няма как, всъщност не ме изненадва, защото 5700 беше клокната и над 2 ГГц, а реално тая ще има два пъти повече ядра вътре. Ще видиме. Пак казвам, това са слухове. По-интересно, което ме озадачи, че друг слух гласи, до края на годината AMD ще ни покажат не една, а цели 4 нови карти. Което на мен ми грабна вниманието. Ако едната е ултра Navi, то Big Navi или там както и да е, ще видим колко ще е Big, защото все пак Nvidia съвсем скоро очакваме да видим третата генерация. Дали тези останали три карти не са, както каза Янко, коза в ръкава. Дали тези карти не са коза в ръкава? Много ми е интересно, кои ще са другите карти, най-вероятно ще са по-бавни от тази и може би ще са, ако съдим едната е конкурент на 2080, Ti по-бърза, другите примерно да са около 2080 супер или нещо такова, но в същия този румър, в който се говори, пак казвам, това е непотвърдена информация, това са слухове, същия този румър, в който се говори за тези, както вече казахме, 80 компют юнита, за 17,5 терафлопа и частоти от 1700 до 2000 МГц, се говори, че тази карта, Big Navi, както се води, тази карта би следвало да се справя и с част от картите от трето поколение на Nvidia. Знаете, там имаше слух, че ще бъдат комбинация от HBM2 памети и GDDR6, че няма да е само едната памет. Едната памет ще се използва в случай, когато се влиза в сила рейтрейсинга, тъй като рейтрейсинга би трябвало да е доста по-добре, ако се използва HBM2 памети, които са по-бързи. Така че е такива доста осложнения, но лично на мен започва да ми става много интересно какво са подготвили от отбора на червените. Искам най-накрая да го видя. За зелените, Янко каза в първата част, аз лично там нямам търпение, защото Nvidia отново ще покажат кой е шефа. Ако слуховете са верни, очакваме карти с 20 гигабайта памет, хора. Което 20 гигабайта памет не е... Е, тук сега замете тия 6 гигабайта и се радвайте. Е, имаме 11 гигабайта, уау! Само се сетете преди 2 години, 1080 Ti, леле, много е добра, айде преди 3, много е добра, много е мощна, 11 гигабайта, много, айде, както, тя наистина е страшна карта. Виж, Рок, какво те пита, какво ще покажат пак сините? Той само да го пита нещо. Ко каза, ко? Аз ти кажа, бе. Нищо! Той работи върху 7 нанометрова технология за видеокартите си, бе. Devastates BG, тук мога да поспориме чии драйвери са по-читави. Защото последно време AMD показаха, че драйверите им не са топ. Наистина имат проблеми, особено при излизането на адреналина, този новия, декемврийски от миналата година. Имаше ни умазвации там и така нататък. Бързо ги наваксаха и ги оправиха. Цялото ми уважение, обаче Nvidia не са по-добре. И там имаме Blue Screen of Dead, и там имаме една умазвация. Да не говорим, че интерфейса на Nvidia е като преди 10 години. Мисъл, нищо не се е променило. Отвори Nvidia Control Panel и виж какво се е променило в него за последните 10 години. Аз ще кажа, нищо. Същия си е. Същия беше Shimmer Blade, аз много добре знам, че първата карта на Intel ще е 10 нанометрова, но днеска пуснах една новина, че Intel работят върху 7 нанометрова технология за графичен чип. От следващото поколение. Значи... Да, още тази не е излезнала, но от следващото поколение 7 нанометрова. Точно така. Това, което аз опитвам да кажа, Intel, според мене, те сега правят реформи. Аре да засегнем и това и да минаваме към въпросите, че се насъбраха доста. Intel последно време смениха, имаше промени в Visual Department-а им, т.е. хората, които се занимават малко или много с графичите им
карти, приложения и тъна и тъна, сменят шефове като цяло, опитват се да тръгнат на там. Аз съм на мнение, че Intel в момента... Свалят цени отново. На мнение съм, че интернет. Intel в момента са в такава дълбока паника, че първо трябва да се концентрират... Не, сега, Intel отчитат прираст в приходите, в печалбите, но от други пара, не в тези... Виж, не убил ме какво каза. Супер си е панела на Nvidia, мисля, че са повече от 10 години. Не знам колко години са, ама изглежда като... Значи, на Windows XP беше същия. На... След това, като минахме седмици, осмици и така нататък, този панел, от както аз ги помня, Nvidia си е все същия, не се е променял. Не говоря за Experience App-а, говоря за панела. Experience App-а... Пипнаха малко интерфейс. Как да не се е променял? Вече не можеш да си го свалиш от Nvidia. Не, вече не, ти говориш за втора. Ти говориш за GeForce Experience, което е друго. Nvidia... Контрол панела, откъде го взимаш? Ако дръпнеш, значи драйверите са разделени, това е поискане на Microsoft. Да не изпадаме в дребнавости и в такова. Без значение това. Истината, че AMD, поне моето мнение, казвам моето мнение, направиха по-читави драйвери чисто като функционалност. Казвам като функционалност. Харесват ми като функционалност, харесват ми in-game overlay на AMD как е направен, харесва ми какво можеш да пипаш в in-game overlay и смятам, че в това отношение червените са по-напред от зелените. Не, че Nvidia не могат да се хванат, не, че нямат кадърни програмисти, не, че не си актуализира драйверите на 10-15 дни, но in-game панела на AMD за мен лично е по-добър от това на Nvidia. Това е моето мнение. По-удобен ми е, по-мекефи, по-е така. Сега Nvidia имат газарийките, разделяме екрана на две, тук правим едит върху тази снимка, тук не го правим. Това е готино, да. Но AMD с антилак, с една бой глупости, доста така дигнаха летвата. Така че съм на мнение, че определено 2020-та те първа нацакването започва. Виж, Мани, какво казва. Изглежда страхотно, докато не работи. Мани, знаеме твоето мнение по въпроса. Спираме, защото оня ден, само да му кажа на Мани, оня ден, Янко ми се обажда и аз ще им тиит на тия. Кво? Вече 25 минути се опитвам да изтегла шибания Nvidia Control панел и не мога. Викам, а ходи ли в Windows Store? Бе, какъв Windows Store, бе, пич, аз не му знам на човека акаунта. Викам, Янко, не знам какво правиш. А, тия се ебати. Да. Да. Мани, всеки има право на мнение, не знам защо за тебе са ужасни драйверите. Наистина, първата версия, която я пуснаха, беше меко казано ужасно, но с нови апдейт, поне по мои наблюдения на две PC-та, на които съм го тествал, работи окей, нямам проблем. Добре, давай на татка да продължаваме. Обсъдихме вече, давай с формичката направо, тъй като да спекулираме около това колко ще са големите зелени карти, ми вече казахме много. Ако наистина слуховете са верни и внесат до 50% ръст в перформанса, смятам, че зелените ще... Да, банката пък се чуеше дали тези новите AMD евентуално, които са ликнати, няма да са 4 см. Ми виж сега, те какво освободихаме 100 в кутиите, вече няма нужда от толкова гнезда за дискове, те могат да се премахат в повечето кутии. Та место има, 4 см ще събере. Да. Ириней, не му задавай отговори, задавай му въпроси на Мани. Той сега ще ти каже, че... Да. Започваме с първия въпрос, който ни задава. Както беше на вечеря с една AMD View карта и вече е пристрастен. Да, да, да. Така е. Да, ще има, значи ще говорим допълнително за новите стокови охладители. Появиха се слухове за нов RAT-охладител, наистина така е, с снимки, който практически е същия RAT-охладител, само че с още две медни тръби. Което, cool, имайки преди, че ще го получаваме най-вероятно с по-високия клас, нали, процесор, имам преди 4700, 4800 и така нататък, но въпреки всичко е кулер, който го получаваш процесора, нали. Мамани, ти затова ги храниш AMD за драйверите, защото имаш техни видеокарти. Ако имаш Nvidia видеокарта, ще храниш Nvidia. Така, започвам да чета въпросите, но ме прекъсвай, ако обичаш. Добре, Тони пита следното. За GTX 1650 Super, какъв производител бихте ми препоръчали? Тони, 6050 карта Super е... общо взето доста хладна карта, така че който производител да избереш, няма да сбъркаш, както казваш някои краища на България. Моето мнение е, че там Ventus модела на MSI е на сравнително добра цена,
Така че аз бих погледнал, мога ли да намеря MSI Ventus. Gigabyte има достатъчно модели. Общо взето, на мнение съм, че при такъв нисък клас карта е излишно да плащаш за премиум бройки от типа на Strix и така нататък. Така че, каквото и да вземеш, със сигурност ще ти върши работа. Картата не е някаква супер енергохарчеща, супер топла и така нататък. Аз бих избрал 1650, може би MSI Ventus или класическия Gaming X ли беше, Янко, как беше? И наскоро ги взима, но да. Той е малко по-скъпичък. Ми разликата е 3-40 лева. Но пък Ventus идва с още един порт повече. Но и двете са доволно хладни. Ама не само MSI, и на гигабайта. Въпросът е карта да има прилично количество гаранция около 3 години. Аз не знам дали някой се още ги продава с по 2 години. Единственото, което съм чул по-сериозни забележки, са от към охлажданията на Giantwork, които по навремето бяха ушким сериозна фирма, ама вече не са толкова сериозни. Давай нататък. Така, да, нататък, чакай, че получавам въпрос. Ами нямам въпрос. Супер се радвам. Бай, Кайло Рен Соло Бате Киро пита. Играли ли сте стрип покер и ако да, докъде сте стигали? След 12 часа ще отговориме. 2020 година добра ли ще бъде за сгубяване на конфигурация за около 2000 лева? Говориме за 144 херца на 2К. Бате Киро, 2000 лева за 144 на 2К. Силно се съмнявам, че 2000 лева ще оправят. Не знам, бате Янко ще каже. Той е експерта там. Значи, тук ключовия въпрос е в тия 2000 лева ще влиза ли монитора? Абе, дори да не влиза 144 гейминг на 2К, За две бинки ще минеш. Ето сега ги показваше карта да. 265 и 600, че работят на 2К съвсем окей. Okay. Ама не работят на 144, работиш на 60, на 65. Значи тия заглавия, които ги даваш, коя видеокарта ще изкара на 2К 144 фрейма? Ами 2070 супер, 2080 супер. Които струват колкото 5700 XT. Значи не говорим за 144 гонене на всичко. 144, да, много от игрите ще дават. Ето ти сам видя и двете карти в някои игри правиха по 100 и кадъра, които са съвсем окей за 144 Hz в монитор. А пък eSport заглавията, там със сигурност кадрите ще са повече от 144, така че да. Мисля, че тия видеокарти са съвсем окей. Да, добре, да кажем, че не, тенденцията е така, това оговорише и Ванката Дон Брутар в едно от него. Въпросът е, че с тези карти бюджет 2К може да се събере PC, което да е... Ако не влиза монитора. Да, ако не влиза в монитора, защото 2К монитор на 144 Hz, 1000, той съм не може да струва половината бюджет. Да. Последният въпрос отново от Бате Киро. Знам, че сте PC Master Plebs, обаче ако все пак се решите да вземете някои от новите конзоли, коя бихте предпочели? Series X, Xbox или PlayStation 5 PC? PlayStation 5 още е Miracle, така че нека да го видиме. Янко, PC. Това е като питат Супермен, нали, играеше ролята на Witcher. Значи, и... човек ти е задал, абстрахирай се от това, че си PC. Човек, ще си поговориме. Имаш син, ще си поговориме след 8-9 години. Като почне... сина ти да играе, кое ще ти е по-лесно, значи, и приятно? Сина ми ще играе на PC, защото иначе няма да играе на нищо. Има право на избор. да играе на PC или да не играе. Има право на избор. Така че отиваме... Ще кой в комшията да играе на конзола? Добре, ще си поговорим пак. Така, коя е максималната честота, на която мога да оверклокна Ryzen 2600 със стокови охладител? Е, няма такъв отговор. Те са силиконова лотария, подбор на останалите компоненти и така. Значи, Саймон, като цяло, човека наскоро си взе процесор, писахме си в Дискорд с него, доста често ми задава въпросчета. Значи, когато те питах, ти ще оверклок, ще ти ми каза, не оверклок, не ми е нужен. Значи, като цяло, ако питаш мене, не си заслужава да оверклокваш Ryzen 2600. Той си на дупето, цъкай си с това, което имаш, ще си мега доволен. Какво ви е мнението за RX 5600 XT? Мисля, че преди малко го изказахме какво ни е мнението за RX 5600 XT. Ако имаш пари за нея, е топ карта, поне така изглежда за момента. Бихте ли ми дали съвет, това са се въпроси от него,
Бихте ли ми дали съвет какво да гледам при закупуването на карта втора ръка? Да гледаш да има гаранция. Най-напред. Най-важното, опция да я вземеш лично и да я тестваш, дали при продавача, дали при тебе, са бонус. Да. И цената трябва да си заслужава много. Значи гаранция, казали сме го много пъти, ще го кажа пак набързо и продължаваме нататък. Когато проверяваш една карта, стреми се да търсиш карти от твоя град. Ако си от София, от София. Ако си от Петрич, от Петрич, от Перник, от Перник. Все едно откъде. Въпросът е да можеш да се видиш евентуално лично с продавача, да я вземеш, за да имаш възможност да я тестваш. Не, че по друг начин няма да стане, но това ти е най-силният вариант. След което, тая е гаранция. Всеки може да напише, има гаранция 3 години към Пешо ОД. Искам да видя гаранцията. Каква е гаранцията такава? Не само да я видиш, да звъннеш на фирмата. Да, действам нататък. Гаранцията е... Да, гаранцията е примерно, да речем, към Вали Computers, към G-Play, към Мост, към Жар, все едно към кой. Дигаш телефона, ало, добър ден, здравейте, тук имам една гаранция, така, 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 проверяваше. Да, действително е, окей, вземам я. Не, не е действително, сори, пич. Защото на мен лично са ми давали фалшива гаранция, казал съм го случая на един път. Всичко изглеждаше супер легитимно, подпечатана, купена от партньор Жар Computers, Smart Computers. Е, то е. Такава гаранционна карта с такъв сериен номер и артикули с този сериен номер не съществува. Така, отиваме към следващия въпрос, който е зададен от Сатан 1233. Ако има изгорял PCI, може ли да се оправи? Ако има? Изгорял PCI слот на дъното, може ли да се оправи? Значи той PCI слот е просто конектор с връзки към чипсета на дъното. Той се управлява от чипсета. Той няма, няма в самия слот, няма какво да изгори. Освен ако не е механично счупен пин. Да, пин или нещо по PCI. Поне аз не знам някой да ремонтира каквото и да е по PCI. Така че, съжалявам, Сатан, просто ползва някои от другите, ако работят безпроблемно. Да се надяваме, че няма... Стига да не е механичен проблем, защото ако е кръче отстрани, разпоено, нещо се отчупило, то тогава това би следвало да може да се оправи. Но... Тегаво е, тегаво е, за да оправиш, да, такова, че много... трябва да свалиш целия сокъл, а целия сокъл е с... Доста. 200 крачета, разпояването им е тегава работа, ваденето им е тегава работа и така. Отново Саймън, значи аз имам чувството, че формичката с въпроси работи за Саймън. Няма така, лошо, нека пита. Отново Саймън пита, гледахте ли клипа на Линус, който мисли да се отказва? Да, гледах клипа на Линус, не знам Янко дали го е гледал. Честно да ти кажа, малко тъжно ми стана, но дали ще се откаже или не, ще видиме. Имай в преди, че Линус е... Той е, как да го кажем, той не е вече хардуерна медия, той е знакова институция, така че със сигурност хардуерния YouTube няма да е същия без него. А, той дори да се откаже от YouTube, ще намери някаква друга форма, под която да се реализира. Той няма да спре да извършва тази дейност. Най-вероятно. Сега не, аз не знам точно каква е драмата, не съм го гледал. Клипа просто чух. Така, следващия въпрос е зададен... Само да те прекъсна нещо, което Мани споменава в чата, което също е хубаво да се спомене, че много е прав, че бустването на видеокартата с този нов BIOS не е ясно как се отрази върху температури, така че нека да... Ясно е, бе, гледахме как се отразява с тия температури. Става една идея по-топла. Но като цяло картата, в смисъл, вече няколко от медиите, за които ти казах, даже линкове ти бях изпратил, правят тест с старата карта, стария BIOS с новия BIOS. Новия BIOS повдига TDP-то нагоре, значи картата е била предвидена да е 150 вата, в момента става около 170 вата след оверклок. Едни 25 вата отива нагоре, което не е малко, но като цяло картата е достатъчно хладна, за да може да поеме и поне тези бройки, които бяха FXF карта и Sapphire Pulse, които бяха тествани. Охлаждането е достатъчно добро, за да може разликата в новия BIOS да се отрази в порядъка на 2 до 3 градуса, което е незначително. Добре. Е, Мани, сега ти ако си вземеш най-пръчкавата карта, къде си тръгнал да дигаш BIOS? Сега отиди си... Това почва да ми пролича малко като... Аз искам да си взема... Производителя... Да, да, да. Питалите са реагирали адекватно с охлаждането на тези, които са по-четни бюджетните. Точно това беше, аз го споменах от 9, той Мани май не беше дошъл още, че това с BIOS-а на AMD малко нож с две остриета и имаше дисклаймър,
имаше дисклаймър, в, когато го обявиха това, имаше със звездичка написано, че където е възможно да бъде приложено. Така че според мен AMD са помислили и няма да се прилага на абсолютно всяка карта. Сега това малко ми прилича като искам да си купа 1080 от wish.com, ама да мога да е оверклокна колкото, или да си взема, какво беше, палит и да е клокна като Strix или като Evga. Ами не става, нали смисъл. Гъдняра, дръсни ли във Фейсбука да видим там какво си направил с твоите карти в слай, смисъл без слай и каква е идеята за да ги ползваш? Може ли да се върна на въпросите, защото те продължават да набъдват? Не, понеже го виждам, че няколко пъти го пуска съобщението. Да, искам да кажа следното. Ако имате въпроси, задавайте ги сега, не в последните 5 минути, защото днес съм изморен и не мисля да пресрочваме много след 10 часа с бата Янко. Така че, както се каза, който питал, питал, кака се ожени. Дай, че Янко, пак камерата му е някаква мега голяма, ама ти си секси и така. Не, ти се преместил, не е камерата виновна. Както добре, айде ще се премести. Нема, нема, стой как ти е удобно са, ти... Не стой така, не гледай така, гледаш лошо, гледаш... Така, имам много сериозен проблем. Компа ми се резка след около 30-40 секунди след пускане. Установих, че проблема не е софтуерен, тъй като успях да го подкарам през Portable Slux от флашка и пак имах същия проблем. Затова установих, че проблема е в хардуер. Пробах с друго захранване, друга RAM, друг хард, друго видео и нищо. Единственото, което не съм пробвал, е друго дъно или процесор, просто защото нямам други съвместими. Дали проблема е в дъното или процесора, защото ако... защото друг вариант не виждам. Някакви идеи, аз вече си изчерпах. Проблема продължава от седмица. Ами то е дълга дискусия. Имахме някакъв подобен, само че там изобщо не изгряваше компютъра, ставаше въпрос за нови части и се разбрахме да ги пратят там да видят какъв е случая. Значи рестартиране след 30-40 секунди може да е по причина температура. Да, аз това си мисля точно, че е възможно да е по причина температура. Тоест процесора да прегрява и системата да го гаси термално. Значи, след като машината светва, аз бих препоръчал да се влезе първо в биоса, в хелт статуса, за да се види каква е температурата на процесора. Да. Другото, което е, че там има обикновено прагове, които да се задават за при някои само аларма, при някои шатдаун температура. Дали в биоса не е зададена така шатдаун температура при много ниска температура на процесора? Да, да, да се види. Или примерно по някаква причина да не би да е местен на охладителя, и да се разместя, т.е. да няма добър контакт с чипа. Да, да не е сменена паста. Да, да не е сменена паста, да няма добър контакт с чипа. Чипа прегрява, системата се гаси. Ако другото... има спикър, то би трябвало да има и аларма, която да изпищява за температурата, ама всичко е ако. Да, много, така, много от новите нямат. С дълъг отговори и с въпроси и отговори, така че нека ни драсне във Facebook страницата за малко по-детално внимание да му обърнем. Ето, удивителен ФБ, виждаш в момента, приятели, ако все още си в чата, Facebook страничката ни, можеш да ни пишеш там, ще се опитаме да ти помогнем. Отиваме към следващия въпрос. Всички гледат към 5600 XT, но според мен 5600 може да завземе пазара с ниска цена и да изяде много голям пазарен дял, особено при готовите конфигурации. Фен на настрой 1. Здрасти, Иванка! Така, значи 5600 XT е картата, която ще се продава масово на пазара. Доколкото знам, поне за момента 5600 ще бъде само в готови машини. Поне такава информация прочетох аз. Дали ще е така наистина, не мога да кажа. Абе, то първоначално и за 5500 се говореше. Така, ама в един момент се появи за пазара. Да, но за момента това е което знам. Дали ще изяде пазара, Иванка... Ще видиме, но 5600, ако се появи на по-добра цена от 5600 XT, макар и по-слаба, т.е. с перформанс на 1660 Ti, да речем, или 1660 Super, но на добра цена, според мен това ще е бонус за AMD. Това е моето виждане. Тайман, този въпрос го задава за 16-ти път. Тайман, няма как да ти отговориме. Според вас, колко време ще издържи 1660 Super за 1080p? Значи човека наскоро си купи процесор RAM и дъно и сега се чуди как да си похарчи пари, които няма за видеокарта. Подчертавам, пари, които няма. Или поне така каза последния път, че няма ресурс за видеокарта. Саймон, докато събереш пари за 1660 Super, приятелю, тя вече няма да е актуална, така че събери първо пари и после тръгни си търсиш карта. Колко време ще издържи на 1080p, никой не може да ти каже, защото какво означава издържи?
тя може да издържи 10 години, ако играеш на лоу, нали? Мисъл... Да, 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 и зависи какво играеш. Сега, ако искаш да играеш Cyberpunk 2099, нали, някаква необявена версия за момента, то тогава много вероятно и да не я играеш. Никой не знае как ще се развият компютърните игри след 2 години или след 3 години. Трудни са прогнозите, защото никой не знае какво ще се появи като хардуер, след това производителите на игри какво ще се опитат да изтискат от този хардуер и докъде ще се простират. Ясно е, че всички, за да продават повече, оптимизират игрите си да работят и на по-ниски като възможности конфигурации, но времето ще покаже. Няма как да прогнозираме колко време ще живее. Да, това е, за съжаление, трудна работа, приятелю. Ще ми се имам отговор на този въпрос, но уви, нямам. Нали, така да се каже. Така че, сега отиваме към следващия въпрос, който е зададен от Тропас. Имаше ли тест във Фърмарк? По-интересно ми е как се държи картата с температури и шум. Предполагам, че става въпрос за 5600XT. В това видео, което аз гледах, което де-факто сега показахме и така нататък, нямаше такъв тест направен, но в друго видео, което бях гледал, имаше направен такъв тест. И де-факто, Мани, да ти кажа разликата при, понеже съм сигурен в момента го чета, от 150 вата TDP с новия BIOS е отишла на 163 вата, 165 вата TDP, заради разликите в BIOS. Нали. Така, и нали, по-високите клокове респективно. И консумацията от контакта е в порядъка на 18 вата в повече след апдейта на BIOS. Така, отиваме към следващия въпрос. Тропас, бях гледал сега, за да ти отговоря конкретно в това нямаше, но бях гледал друго видео, в което картата при стрес тест не надминаваше, говоря за Sapphire Pulse, не надвишаваше 66 градуса, мисля, че държеше. Което е окей, за Фърмарк. Така че отиваме нататък. Отново Тропас пита. По-интересно ще е през E3, когато ще се сблъскат Pascal картите и RDNA 2, новите Ryzen 4000. Със сигурност ще има интересен сблъсък. Ще видим какво ще се случи по-нататък през годината. MadGamerBG. Здравейте, има ли смисъл да апдейтвам следната конфигурация? Intel Pentium G870, NVIDIA GeForce 210, 1 GB. Damn! Fujitsu D316 A12 GS3, последния да затвори вратата. Ако може да ми предложите какви части да взема, благодаря. Mad Game, приятелю, лично за мен апдейта на тази конфигурация е безмислен. Янко, дай твоето мнение, но... Ами... 210 видео е колкото да имаш нещо, което да не е вградено. Защото в... Intel Pentium G870, какво е? Нали си спомниш за какво ставаше въпрос? G870 да, процесор да, от 2012, две ядра, не е мултитрендът, не е нищо. Двоядрен. Тази машина за мен лично няма смисъл да бъде апдейтван. Нито може да. Да, сложиш... общо взето наливането на пари не е много разумна инвестиция в тази машина. По-добре подмени цялата машина. Да, да, определено. Отдай я на някой, който да използва за офис машинка, ти си добави пари и си вземи нещо, което да е по-адекватно, дори второ потреба. Следващия въпрос е дълъг, Янко. Дълъг е и ще се опитам да го така прочета бързо и да видя дали ще успея да разбера какво иска да каже човек. Здравейте, БТЦ, имам следния въпрос. Първо, разполагам с... Човека разполага с... NZXT, хубава кутия, Z370 Pro дъно, супер, процесор iPetit 8400, 2x8 памет, Strix 1080, монитор Asus, така водно на Cougar, Кугари водно, но окей, така. Сторична дата, играе AAA заглавия. Искам да инвестирам около 800 000 лева в апдейт. Мисля да смена процесора с i7-9700K и да го клокна. Или по-добре е да разпродам машината и да правя нещо ново с AMD. Това, приятелю, е доста... Той даже ни е дал, Никола Баев, даже ни е дал и линк към снимки в докс на машината и на всички тия компоненти.
Аз, честно казано, че има хляб за апдейт в машината, има. Но въпросът е да се направи... Искам да инвестирам около 800 000 лева в апдейт. Тук нещата опират до май по-детално смятане и може би ще е по-добре да го пренасочим човека към Facebook страницата. Какво ще кажеш, Янко? Да. Знаеш, там въпроси, отговори, за да изчистиме... Да изчистиме какво точно... Идея, да помислиме кое ще е оптималното. Никола Баев в Twitch ли си все още? Ако си тука... Дори да не е тука, може би ще не е. Ника ми... Виждаш Facebook страничката, приятелю? Тъкни върху нея, ако имаш Facebook. Ако не, заповядай в Дискорда. Казвам го за всички, които сте тука. Влезте в Дискорда. Можете да задавате въпроса там. И да... Смисъл, ще трябва да ти зададем някой друг въпрос, че за да видим реално какво точно ще се прави с тая машина. Да може най-точно да ни насочиш. Имаме си една такава подготвена серия въпроси, както обичаме казваме с Янко, въпросника, за да можем да ти дадем адекватно мнение, защото така нещата на хартия, ай седмицата само ще ти изяде този бюджет, а ще е хубаво да пипнеш и видеокарта, ако ще правиш нова машина. Така че, може би, по-смисленият вариант ще е да търсиш нещо ново, но ще видим как. Има хляб и за апдейт. Добре. Така, следващия въпрос от... Мистър Иван 69. Защо не може да се бутнат? Най-вероятно има предвид бутнат. Флашки с Windows и пробвах да сменя USB-то. В смисъл не може да бутна от флашка с Windows? Ами предполагам, че това има предвид. Добър вечер, екс-кодъкче. Значи, освен, че флашката трябва да е с в USB, значи при някой по... Дана има такъв проблем, че в не всички USB-та флашката се вижда на ниво BIOS. Другото, че трябва да си избере boot priority-то, от кое устройство да бутва, което също се прави от BIOS-а в boot priority секцията. Или с, ако виж там, F8, 9, 10, за да си избере бутващото меню и да се окаже. Иначе по подразбиране, то си зарежда от Windows Boot Manager-а. Не съм... Значи, Фори, не съм скипнал нито един въпрос, продължавам нататък за въпросите, още не съм ги изчел до край. Не знам кой е твой въпрос, който ти си задал, но ако си го задал и ако е във формичката, съвсем скоро ще стигнем до него. Така, значи за флашката мисля, че Янко отговори много точно. Мога да му дам на човек... Да, Shimmerblade също дава един от вариантите. Ако си е направил флашката през Microsoft Tool, има вероятност да е направил в UEFI варианта, дъното да не е в такъв режим и да не я вижда и да не бутва. Така, аз искам да му кажа на човека да отиде в нашия YouTube канал, където имаме детайлно видео за това как да си направим бутваща флашка с Windows. Ако не го е гледал, да го гледа. Както имаме и видео как да инсталираме Windows стъпка по стъпка. Също може да го изгледа. Сега ще дам линк към видеото, само секунда да го копна. Така. Оп. И ако пак има въпроси, Discord или Facebook. Точно така. Ето това е видеото, може да го изгледаш. Обърни внимание в какъв формат слагаш флашката. Наистина е важно, както те поправиш и Мърблейд. Следващия въпрос, Янко, познай от кой е зададен? От Саймон. Mm-hmm. И Саймон пита, GTX 980 или 980 Ti струват ли си? Струват ли си и за какво? 980, 980 Ti са карти, които все още са доста прилични. Да, въпросът е на каква цена и какво ще прави с тях? Гаранция. Виж сега, това започва да ми прилича малко като на американската игра. Саймон казва. Той на мен горе-долу на това. Само, че тук е Саймон пита. Саймон попита, да. Тук е Саймон пита. В което няма лошо, бе. Човек иска да се образова, пита, задава въпроси. А не можем да джаджваме никой, така да се каже. Отиваме към следващия въпрос. Патронче. Който да е патрончето. Явно това е може би на Фори въпроса. Нямам идея. Той е по-скоро шега. Млад старец беше седнал прав да чете в близката далечина изгорял вестник новината на десетилетието 5600XT 500 лева. Дай Боже на всеки 5600XT за 500 лева. Ево патронче. И последния въпрос, поне който имаме зададен за момента. Янко, не искам да ти казвам от кой е. Мисля, че сам се досетиш. Защо казвате, от Саймон разбира се, защо казвате апдейт, когато се отнася до компоненти? Доколкото знам, апдейт се отнася за софтуер, а апгрейд за хардуер или греша. Не грешиш,
Обикновено апдейт е up to date, т.е. когато качваш нещо актуално до днешна дата. Upgrade е да преминеш към по-горна grade, към по-горна граница. Не е грешно да използваш апдейти за хардуер, но по принцип така е прието, че за апдейт за хардуер, но принципно е прието, че апгрейд е за хардуер, апдейт е за софтуер. Но често ние си ги побългаряваме и си ги мешаме. Саймана бата избухна. Точно така, Саймана избухна. Само, че не е Саймън БГ, друг Саймън е. Те е Саймън Далбок. Да. Да. Та, общо взето, накратко, ако имате въпросчета, задавайте ги. Тук има един въпрос, който е нямам въпрос. Интересен въпрос. Така че, ако някой има други въпроси да си ги задава, сега е момента, защото след малко ще закриваме с бата Янко. Абе, аз не видях, бота, ти си днеска повече по чата. Спами ли той нещо или не го спами? Ами чата много пише, аз не мога да чета всичко, пак най-малко внимание обръща на бота. Викаш за какво? Той е бот все пак, той е да. Бот. Вати. Не бе, понеже сме го коментирали доста пъти с хората и на мой стрим, и тук в предаването, и затова те предложа да го сложим като командичка, така че един лист с командите, така че... Да, ще направим. Ако имат интерес да си го пуснат, или ако някой зададе въпрос, някой от нашите зрители я знае, да му я пусне, ако ние пропуснем. Че е малко трудно да седиме... Ще накарам мастъркчето да направи една такова, едно лейаутче като ти отдолу за нас, приятели, YouTube, Facebook, Instagram и така нататък. Ще направим... Ето виж какво казва Нубил, че ботът пък поспамва малко повечко. Защото много неща сме му дали да спами от време на време и той става доста честичко. Абе, Нубил, че абсолютно те разбирам, приятелю, ама това е хубавия клауд бот на Streamlabs. Десктоп версията им не е значи, такава. Значи мистър Базинга ти открил правописна грешка. Старт хардуер. Ами, Янко, знаеш кога я писах командата? Веднага я коригирам. Да. Командата я написах буквално една минута преди да влеземе лайв. Нали, защото Янко ми вика, ти я направи ли командата? Ти каза, викам, ще иска съм ушите. Викам, добре. Мир да има. Ако искате, помогате така, можете да изплащате всяка... Старт, еми, да. Старт, еми, старт, де. А? Confirm, готово. Message completed. Cool. Добре, значи да разбирам, че нямате други въпроси, поне така съда по формичката с въпроси. Бате Янко, дай да минеме към, ако искаш и ако имаш да казваш нещо, някакво шаут-аут, че да направиме. Бате Янко. Чакай малко, чета гаргата, наскоро си взел някаква машина и иска да ни я прати да тестваме и настроиме, евентуално. Гадняра или гаргата? А, гадняра. Чакай, че аз съм стар и недовиждан. Извинявам се за грешката в ник. Гадняра беге. B360, 84 гигабайт, 1060. Та карта не е нова, ако ще е турско да е. 16 гигабайт, 1064. Какво трябва да и тестваме? Скоро си е взел. Нямам идея какво точно. Гадняра, дръсни ни в Фейсбука, за да уточним точно кой искаш да направим. И ще се разберем. Добре, виж Devastate BG каза да знаете, че не съм оня да пита за CS-а, просто спокойно. Значи ние не съдим абсолютно никой, всеки има право да пита каквото поиска. Няма нищо срамно. Не, стой, Янко, трябва да го направя. Не мога, знам, че ще ми се скараш, но трябва да го направя. Значи, какво ме питаш са? Маняк, лице, щом не говориш английски, дори нямаш право да ползваш компютър. Значи затваря, излиза и напускай веднага. Въобще няма ти направя туториал как си инсталираш Windows-а, бе, защото Windows е безплатен. Да, няма това ти беше цитат във формата на скетч. Няма ти направя туториал, няма да направя, бе. Има достатъчно снимков материал, отидете там, гледайте си го, няма ви направя туториал за това. Аз не съм ви някой чичак. Значи има едни чичаци там, ето сега човека е наясно с това. Ние не критикуваме дали говорите английски, испански, френски, италиански, германски или все едно какъв език, немски, извинявам се. Можете винаги да питате, ние ще се стараем да ви отговаряме, стига въпросите ви да не са малко, нали? Да, да така, скетча, не знам дали се получи, въпросът беше принципен. Значи показа. Значи гадняра, взел го е втора ръка. И иска да пробваме дали всичко му е окей. Ме ще го пробваме. Евентуално, ако има нужда от някаква оптимизация.
Гол Шраут, релизнатите карти на AMD стигат 90 градуса. AMD успокоява, че всичко има окей. Кои карти Shimmer Blade достигат 90 градуса, че ми става много любопитно. Защото тест, който аз гледах на 5600 XT на няколко медии, 60 няколко градуса държеше под стрес тест 5600 XT, който далеч от 90 градуса. Значи, Нубиум, това за Windows го обяснях в един от работните стримове, защо не ползвам такива ключове и защо клиента с двете машини си искаше ключове и си плати някъде около 500 лева му излезнаха двата лиценза. Блоуър картите, те обикновено повечето карти, които са блоуър на AMD, са много топли. Така е. Devastate пита, кога ще има хардверни стримове, на които бата Янко ще сглаба. Ако има време през седмицата, ще има такива стримове. Те не са регулярни. Янко, влези в ролята на... Не съм ти пиар. Значи аз няколко пъти го казвам. За да пусна някакъв хардверен стрим, първо, че не трябва да графика ми да е малко по-лежерен и да мога да ви пусна нещо, което да си мога да си позволя да го разточа във времето. Защото нещо, което върша за 2-3 часа офстрим, на стрим става 7-8. Че даже повече, знаете, всичко е съпроводено с много въпроси, отговори и нещата стават по-бавничко. Да, абсолютише, абсолютен факт. Ами, значи аз определено имам желание да ви пусна стримче. Казах ви, има някои неща, които вече са ни донейтнати. Дали от тук, от хора от канала, дали от хора от квартала, има неща, които са ни донейтнати. И можем да ги разгледаме, да видим от тях какво работи, какво става, какво не става, за какво може да се използва и така нататък. Сега, ето, тук още влязоха два въпроса. Трябва да им отговорим супер набързо, защото наистина искам да шаут-аутваме. И спираме да отговаряме за тази вечер. Единия е, вашия избор за монитор от 27 до 32 инча, поне 144 Hz, без TN. Светли DS, това е много относително. Какъв бюджет и така нататък, монитор има буквално през 50 лева, както обича да каза Янко. Може да ни пишеш във Facebook страницата. Не, като говорим за такива размери, той задължително не трябва да и Full HD да е нагоре. Отиваме на 2K 144, там отиваме в сериозни суми. Така че нека да драсне да каже какъв му е бюджет, а с радост ще му отговориме. И последния въпрос за тая вечер е: в Dual Channel има ли разлика, когато ги сложа на A1, A2 и B1, B2? Има ли разлика или няма значение? Има разлика, Трушанов. Значи, дали ще използваш A1 и B1 или A2 и B2, нали, смисъл, те са през едно обикновено. Първи, трети, втори, четвърти. Има разлика, защото при някои дана, принципно не би следвало, но някои производители, има разлика при някои производители. При ASRock, примерно, максималния... каже го бе Янко, XMP профил, се постига, когато се използват по-далечните от процесора. Тоест, де-факто, външните слотове. При вътрешните слотове не можеш да постигнеш максималния XMP профил. При Gigabyte съм имал подобен случай, в който трябваше да сложа паметите де-факто в втория и в четвъртия слот, за да постигна максималното XMP. Докато, примерно, при дъно на MSI в първи и третия нямах проблеми. Всичко зависи. Затова казваме с Янко, четете си книжката на производителя. Там е описано максимално добре. Да. Да, винаги. Обикновено, да, обикновено с Ryzen съм и съм ги сложил B1 и B2. Ми значи, ако си ги сложил, това трябва да се де-факто първия, всъщност не B, значи това трябва да са втория и четвъртия. Би трябвало да си ги сложил правилно. Щом работят на правилната чистота, значи си окей, Трушанов. Действай смело и така нататък. Сега е момента, в който аз ще шаут-аутна. Искам да ви благодаря на всички, че бяхте тук тази вечер. Достигнахме, мисля, че ги достигнахме. Всъщност ще видя в стримапса после. Даже може и да сме ги минали. 100 човека, което показва, че ви е интересно това, което правим с момчетата, с Янко, с Мастърчето, с Яфо. Не сме ви писнали. Да, цялата банда още не ви е омръзнала. И въпреки, че другите двама ги няма с нас, съм сигурен, че и те са на моето мнение и са ви благодарни. Искам да ви пратя още веднъж, ако случайно имате такова желание и сте пропуснали. Това е линийката. Ми става, не знам. Това е линка, чрез който, ако сте наш редовен зрител, ако смятате, че имате време и желание да се занимавате и можете да ударите подкрепа като модератор, като сапорт, като човек, който да вътворява ред или да ни помага с въпроси и тъна и тъна. Виждате линкчето, можете да го последвате, не този, който дава бота, горния. Същевременно, моля всички, които са в чата
и които ползват Discord, разбира се, смятат, че би им било приятно да се присъединят към нашия канал. Там текат интересни дискусии. Там с Янко от днеска започваме да обявяваме така да се каже някои неща, които можете да си вземете от нас на преференциални цени. Някои от тях са втора употреба, но са в перфектен вид. Други са запазени, са чисто нови, които са били при нас за тестване. Имам два чифта слушалки, които само сме ги ползвали за 2-3 часа по време на заснемане на видеото. Това е всичко. Така че със сигурност там ще има полезна информация. Можете да последвате и Facebook канала, Facebook страницата ни, където ако не в Discord, то във Facebook с Янко отговаряме на вашите запитвания, въпроси. И когато има възможност, разбира се, постваме различни интересни новини от света на технологиите и хардуера. Да, 2 лева ще включим и цени, ще включим всичко. Не сме дали цените, тъй като обмислена... Значи, 2 лева. Идеята за цените е малко по-широка. Ще обясним друг път. Да, добре. Там обмисляме едни хватки, които затова не сме ги дали за момента. Ще има цени, съвсем скоро дада 2 лева. Днес го направихме ченела, трябва да го дооформим. Така че Дискорда, Фейсбука можете и най-важното. Ако не сте го направили все още, моля ви, последвайте и YouTube канала. Борим се за всеки сабскрайбър там, тъй като когато отидем да говорим с някоя голяма хардуерна фирма, те казвате, ама даде, ама тук настрой едно, има 20 000 абоната, пък вие имате 2000. Да, тук съжалявам, разберете ме. И ще му плесне и шамар, ще му завъкта супола на този дет ми врънка на обратно. Тия фирми, които предпочитат такива хора, не са ми интересни. Еми не са ни интересни, да, ама се уморих да обяснявам. Някой ходи и твори глупости и после хората питат, ама чакайте, що така и както ти каза, трябва 40 минути да им обяснявам, що не е... Това е кръгло, нали, а не е квадратно. Еми, тази земята... Е, така е. Много давно са установили, че не е плоска, нали? Но както и да е. Важното е да не ползвате безплатен Windows. Windows не е безплатен. Проумейте го това нещо. Казвам го за 10. Когато отидете в сайта на Microsoft да си свалите Media Creation Tool, с който да си изтеглите безплатния Windows, най-отгоре пише, първо трябва да имате лиценз за Windows. Така че как решихте, че Windows е безплатен, не ми е ясно, но... Нубивам, че не съм ходил в космоса, за да видя дали не е плоска. Но поне колкото път съм летял с самолет, ми се е сторило, че не е плоска, нали? Знам ли? Да, е заблуда. Заблуда е, да. Матрицата така ти казва. Да, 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 абсолютно. От лопата извънземните те управляват и така. Сибирия, аз имам и аз едни ключове, давам ги по 1 евро, ако искаш мога ми драснеш. С промо код за тебе на 50 цента. Много са добри ключовете, гарантирам. 100% OEM активация, никакъв проблем. 50 цента. Мега примоция, човек. Ма, то всъщност не ти трябва, защото Windows е безплатен. Както и да е, та Дискорда, Ютуба и Фейсбука, моля ви, последвайте ги. Още един път пускам Ютубчето, защото то беше последно, и Дискордчето. Ама айде и ФБ-то ще пусна. Благодаря ви, лека вечер на всички и радвам се, че бяхте част от поредния епизод на BG Tech. Чао, чао. Чао, чао, до скоро.